Добро утро! Денят започва. Успешен ден той за всички ви, които и днес се събуждате в нашата компания. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Юлия Наева, Иво Бързаков и Владимир Ковачев ще бъдем с вас до 9, за да ви кажем важното в новините в спорта и в прогноза за времето, разбира се. Важните акценти от деня, както и сюжетите, които се разиграха в почивните дни, ще видите в нашето предаване днес, въпреки включвания на репортерите ни и с коментари на гостите ни в студиото. Какво сме ви приготвили обаче, ще ви кажем след малко. Сега важното в понеделник сутрин от Юлия. Да, аз както винаги бързам да съобщя новините ни по света и у нас. Ще започнем с равносметката от изминалите протести. Вчера бяха малко по-различни от обичайните, които сме така вече свикнали да виждаме. Имаше митинг концерт на Орлов мост, нямаше провокации. А днес данните за коронавирус показват 58 новозаразени с COVID-19. Жертвите на щама в страната са 7. В световен мащаб вече надхвърлиха 1 милион души, така че акцентите за тези и другите новини в първата ни информационна емисия след малко. А какво в спорта, Иво? Ами в спорта ще си говорим за дербитата между Пловдив и София. 2-0 за Пловдив, така да го кажем. Тъй като ЦСКА също загуби гостуването си на Локомотив Пловдив. Локомотив спечели с 2-1 на армейците, след като предишния ден в събота Левски отстъпи на Ботев Пловдив и така на практика София изгуби дуелите с Пловдив. Но ще говорим за мача между Локомотив Пловдив и ЦСКА. Страхотната игра на Локомотив затвърждават своите позиции в шампионата. Разбира се, ще обърнем внимание и на новата ера в Барселона, която даде старт на идването на Роналд Куман. Добре, интересни неща ни предстоят в минутите 6, след 6:30. А какво в прогноза за времето? Влади, ще има ли затопляне? Да, очаква се днеска да е малко по-топло от вчера, не съществено, но ще бъде за разлика от вчера, когато беше слънчево и приятно. Днеска ще бъде предимно облачно в по-голямата част от страната, до вечерта ще се заоблачи по морето. Очакват ни и превалявания, къде точно ще разберем след малко. Добре, подробностите предстоят. Габриела Гаврилова е редактор на ефира ни днес. Пишете на нашата фейсбук страница всичко, което ви е интересно и любопитно. Малко по-късно заедно ще направим един обзор на социалните мрежи. Така че останете с нас. Денят започва. Денят започва в понеделник. След избора на нов национален съвет на БСП, какво следва и в какъв етап влиза партията? Ще има ли нови избори за кмет в Благоевград? Света на интернет комуникациите. Каква е спецификата на новата 5G технология? Какво показват проверките на Агенцията по безопасност на храните в училищата и детските градини и има ли нарушения? Управителят на белодробната болница в Благоевград сигнализира за разлика в средствата, които здравната каса изплаща за лечението на пациенти с коронавирус. Каква е причината? Влади, продължаваме с обзора на важните теми по света и у нас, които видяхте и в новините, и които са ни важни и ще ги проследим в днешния ефир. Както разбрахте от чисто футболната страна на нещата, Левски не можа да вземе матча в Пловдив, но пък там имаше един сблъсък между феновете на един същи отбор на Левски. Част от задържаните 42 души на футболния матч вече имат и присъди. По времето на дербито Ботев, Пловдив, Левски в агитката на Софийския отбор възникна конфликт, който прерасна в побой. В Пловдивския районен съд започнаха бързи производства срещу задържаните. Ето подробностите. Сбиването стана между представители на две враждуващи фракции, всички фенове на Левски. Този сблъсък между тях не е прецедент. От няколко години се развива конфликт между Ултрас Левски и София Запад. Задържаните запалянковци отбелязаха, че полицията е арестувала представители единствено на Ултрас Левски, което считат за дискриминация, но не пожелаха коментар. Някой няма ли да ни каже две думи? Просто какво се случи? Ако обичате да не снимате. Напрежение между двете агитки възникна и в Монтана в края на август. Според адвоката на обвиненията в хулиганство фенове, с нощи инциденти са се очаквали. Никой обаче не е взел мерки за предотвратяването им. Футболния клуб Левски са предупредили началника на областна дирекция Пловдив, че това се очаква преди 2 дена и са ги помолили, тъй като мероприятието ще се охранява от полицията, те да вземат съответните мерки, двете агитки да бъдат разделени. Миналата година привържениците на Ултрас Левски бяха в различни сектори и бяха разделени. Няма такава постъпена информация в областната дирекция. Ние по никакъв начин не можем да различим кой от коя фракция, тъй като всичките фенове на Левски, които влизат в агитката, са еднакво облечени и на самия вход са доброжелюбни един към друг и по никакъв начин не предсказва, че ще има конфликт вътре в самата агитка.
Адвокат Топалов, който е и представител на една от фракциите, посочи, че домакините от Ботев също е трябвало да осигурят разделяне на агитките. От Пловдивския клуб заявиха, че са спазили наредбата на Българския футболен съюз, според която отбора домакин е длъжен да осигури сектор за привържениците на гостуващия отбор с отделен вход и с охрана. Както разбрахте, един доста по-различен ден на протести имаше вчера. 81-я ден мина всъщност под знака на митинг-концерт в центъра на София. Ето и обобщението на Татяна Йорданова. Гласуването за Националния съвет започна вчера късно вечерта. Цяла нощ комисията брои бюлетините и около 12 часа днес бяха обявени резултатите. За президента на ПЕС вотът показва, че политическата и идейната опозиция в БСП е загубила. Ние започваме да приличаме на останалите партии, които почти всички са вождиски концентрирани около лидера. Нинова ще има Национален съвет, който вече няма да и прави проблеми, както тя ги вижда. Няма да има спорове, той ще бъде гумен печат. Михаил Миков не влиза в новия съвет. Снощи си направи самоотвод. Под черта останаха още Ангел Найденов, Атанас Мерджанов, Красимир Янков и Валери Жаблянов, който не спести острите си думи. Авторитарна партия, без търпимост към различните мнения, налагане на един стил, на един почерк, опит за възстановяване на култа към личността със съвременни средства. Румен Овчаров, един от знаковите социалисти, призова съпартийците си да загърбят омразата и да са отговорни към целта на БСП, да е алтернатива на управлението. Достатъчно е да загърбим омразата, която на моменти преобладава в отношенията ни. Достатъчно е да се откажем от болните амбиции, които ни преследват. Сигурен съм, че по този начин Българската социалистическа партия има гарантирано успешно бъдеще. В новия Национален съвет влизат 187 души. Сред тях е и Кирил Добрев, който се бореше за лидерския пост. Той е доволен от новия състав. Млади, нови, надъхани, ентусиазирани, които ще водят партията напред. И съм много доволен, че се получи такъв Национален съвет. До сега Добрев беше в изпълнителното бюро, но не иска да е част от новото. Предпочита да е редови член и да прави мониторинг на политиката на ръководството. Най-голяма подкрепа за Националния съвет събра Крум Зарков. Следват го Янаки Стоилов, Георги Свиленски, Румен Гечев, Александър Симов, Кристиан Вигенин. 32-ма влизат по право като Корнелия Нинова и председателите на организациите на жените, младежите, ветераните и делегираните представители на областните структури. На финала на конгрес Нинова призова към курс за подготовка и спечелване на парламентарните избори. Предстои ни сега да покажем, че освен, че можем да променяме себе си, ще променим и България. На добър час и към победа на парламентарните избори. Благодаря ви! Благодаря ви! Видяхте и случващото се в БСП. Знаете, конгресът избра нов национален съвет. Голяма част от опозиционерите на Корнелия Нинова не влязоха в новия състав. Малко по-късно в нашето предаване ще коментираме именно тази тема. И към още един политически акцент. Бившият втори в редицата на ГЕРБ Цветан Цветанов вчера учреди партия Републиканци за България. Той беше избран за нейн председател, а заместник му е Павел Вълнев, български бизнесмен от Чикаго. Цветанов позиционира проекта си в център дясно, а в словото си заяви, че подкрепя исканията за оставка на правителството, че сегашният парламент е изчерпал лимита си на доверие и колкото по-бързо има честни предсрочни избори, толкова по-добре. Сред учредителите на новата партия са бивши кадри на ГЕРБ, но и на партии като ДСБ и СДС. Цветан Цветанов обяви, че партията няма да е лидерска и няма да е концентрирана около един човек, цитирам, както е било досега в политическите проекти в България. В състава на новата партия влизат известни личности, като бившият председател на парламентарната комисия по външни работи Джема Грозданова, щангистът Благой Благоев, журналистът от БНТ Горан Благоев, както и братя Вълневи от Чикаго. Нека да не остава усещането, че политически проект Републиканци за България ще се управлява от джипка, от която ще се раздават пари безотчетно и без никаква прозрачност.
защото това не е решение на проблемите, които българското общество очаква. Цветанов напусна Народното събрание ГЕРБ след миналогодишния скандал Апартамент Гейт. След журналистически разкрития стана ясно, че се е здобил с луксозен апартамент в скъп квартал на съмнително ниска цена. Прокуратурата не откри нарушение на закона. Преди това още Цветанов беше отстранен от ключовите постове в ГЕРБ. Сега Цветанов не крие амбициите си да се върне на политическата сцена. Към настоящият момент можем да отчетем, че имаме над 75% покритие в цялата страна. Убеден съм, че в предстоящите месеци и половина ще можем да направим една национална обиколка и имаме 100% покритие в цялата страна и готовност за предстоящите парламентарни избори. На влизане в залата сутринта служители на Лефинс посрещнаха Цветан Цветанов и му връчиха протестна декларация. Те са възмутени от завръщането му в политиката, защото докато е бил във властта, по думите им той е тормозил хората от средния и малък бизнес и също така целият държавен апарат е бил впрегнат срещу служители на компанията. Цветанов отговори, че не приема случилото се като ултиматум. И една равносметка в края на летния туристически сезон. Близо 1 милиард евро са загубите на туристическия бранш у нас това лято заради пандемията от COVID-19. Не се сбъдна оптимистичната прогноза, че българските туристи ще спасят сезона, тъй като техния дял не надхвърли 30%. Експерти определиха изминалото лято като сезон на антитуризъм. Заради пандемията от коронавируса, Антон Стратиев отворил хотела си в курорта Златни пясъци близо месец по-късно от обичайното. Няма хотелер, който да е влязъл в този сезон с идеята, че ще прави пари. По-важното светно, което беше, е по-скоро да се даде шанс на всички туроператори да опозотворят авансите си. Всеки да се опита да запази персонала си. За щастие юли и август нещата потръгнаха. Тежкият финансов удар дойде в средата на август, когато Германия обяви страната ни за рискова дестинация. Много хотелиери бяха принудени да затворят още в началото на септември. Последния месец, септември към октомври, който традиционно работи за немски туристи, просто изчезна. Според хотелиера, стратегията на държавата за подпомагане на туристическия сектор е била правилна, но зле структурирана. Помощите, които държавата обяви за туристическия сектор, те се оказаха много по-малки, отколкото реално трябваше да бъдат. Загубите от морския туризъм това лято са огромни, твърдят експерти. 70% от туристите по наше Черноморие са чужденци и ако говорим само за тях, този сезон ние загубихме някъде около 1 400 000 нощуващи чуждестранни туристи, загубихме около 10 милиона нощувки, а в приходи това се равнява някъде между 800 милиона и милиард евро загуби. За туристическият бранш подготовката за следващото лято вече започна. Има резервации за до година и от сега, но истината е, че самият туроператор е изключително стресна, така да кажа, да предприема каквито и да ангажименти. Очаква се някои сектори в бранша да преустановят дейността си, а тя да стане изцяло дигитализирана. Резервациите да се правят само онлайн. Основно фирми, които са свързани с туроператорска дейност и то най-вече изходящ, входящ туризъм. Пандемията от COVID-19 ще доведе до преструктуриране на много туристически обекти и на цели бизнес модели, смятат още от бранша. Десетки сигнали за нарушаване на трудовите права са получили от март до сега в КНСБ Русе. Заради коронавируса много работодатели са изнудвали работниците си да напускат по взаимно съгласие, за да не плащат обезщетения или фиктивно за намаляване часовете им на работа, за да получат компенсация от държавата. Някои от сигналите са препратени към инспекцията по труда за проверка. Първите оплаквания постъпили още през март, в началото на COVID-кризата. Били предимно от хотелиеро-ресторантьорския бранш и от сферата на услугите. Тогава голяма част от работодателите пускали служителите си принудително в неплатен отпуск или искали от тях да напуснат по взаимно съгласие, за да не им плащат обезщетения. Фрапиращ беше случай на работодател, който си беше позволил да предаде на всички свои работници предварително написани заявления за прекратяване на трудовото правоотношение и ги притиска те да попълнят и да подпишат тези заявления. Работодател се е позволил дори и почивните дни да счита за отпуск и това е сигнал, който ние отпратихме към инспекцията по труда, за да бъде направена проверка. За да компенсират загубите си по време на криза, някои работодатели са оказали твърде изобретателни. В синдиката е получен сигнал за фирма, в която без да е поискано съгласието на работниците, са им намалили заплатите. Друго като сигнал, един от работодателите в региона дава на работниците си договор при напускане на работа, определена сума
за уж въвеждащо обучение да бъде върната на работодателя. Един от последните сигнали за нарушение на трудовите права дошъл с началото на учебната година. Освободен учител без да е искано съгласие от синдикалния председател. Учителят ще заведе дело. За некоректно отношение на работодател ни разказа и Георги Георгиев. Негова близка работила повече от 10 години за известен медицински специалист в Русе, след като си потърсила правата, е била освободена от работа под предлог COVID-криза. Тя беше принудена първо да излезе в неплатена отпуска, след това я съкратиха на 4 работни часа. След като тя поиска да бъде върната на пълен работен ден, беше изпратена на борсата по най-гарния начин. В момента взима само 330 лева борсата. В край на краищата ножа е в тях и те правят каквото си искат. Самият Георги Георгиев казва, че от години живее в чужбина. Последно работил в Англия, където имал фирма и се е самоосигурявал. В момента не работя, аз съм художник. В момента се взема 80%, защото съм си плащал данъците. Георги Георгиев каза още, че на Запад работодателите имали много по-добро отношение към работниците си, а те пък от своя страна си търсили правата. А от КНСБ в Русе споделиха, че повечето от сигналите, които получават, са анонимни. Хората се притеснявали да не останат без работа, ако техният шеф научи, че са се оплакали от условията на труд или да имат други последствия. Затова приемат оплаквания в различна форма, включително и на мобилното приложение за сигнали Vox. 27 мотоциклетисти са загинали, а 390 са пострадали при пътно-транспортни произшествия от началото на тази година у нас. Това отчетоха представители на различни мотоклубове от Русе, които засвидетелстваха почита си към своите мотобратия, намерили смъртта си на пътя с панахида в храма Света Троица в край Дунавския град. Те апелираха и за повече толерантност на пътя от всички участници в движението. Десетки загинали и стотици ранени мотоциклетисти при пътни произшествия у нас отчита ежегодната статистика на МВР. Само за последните 6 години 246 души управлявали мотор са намерили смъртта си при различни инциденти в страната. Пострадали за същия период са около 2800 мотористи, като в повечето случаи за виновни за произшествията се посочват водачите на двуколесните превозни средства. Иван Петров, който има десетки хиляди километри на мотор, обаче твърди, че самият той е бил замесен в инцидент заради друг участник в движението. Какво се случи? Ами, репликата не те видях. Класическата реплика от страна на един шофьор, който ми отне предимство. Затова, освен почет към загиналите си мотобратя, рокерите от Русе решиха да обърнат внимание и на друго. Целта на проявата бе и да се отправи апел за повече толерантност на пътя, както и да се покаже, че мотоциклетистите са дисциплинирани участници в движението. Апелирам всеки да кара разумно, защото спасява животи това. С пътните условия трябва да се съобразяват, както сега асфалта е студен, нали, трябва гумите да се загрят и тогава да почне да се кара мотора, да се следи 10 стъпки напред какво се случва в движението. Трябва да спазваме закона, да се съобразяваме с участници в движението, било то шофьори на леки автомобили, пешеходци, мотоциклетисти. Трябва да има един толеранс. Ангел Петров е на мнение, че всичко това трябва да се възпитава от ранна детска възраст у хората, затова от неговия мотоклуб бяха организирани серия от практически обучения по безопасност на движението за деца и младежи от русенските училища. И нещо любопитно за финал на обзора на темите по света и у нас. Градът, основан от македонците, Хараклея Синтика, е преживял 2 унищожителни земетресения и потоп преди да загине. Това са данните от археологическите проучвания тази година, които успяха да разкрият изцяло площада на величествения град. Под него учените откриха и таен проход. Разбрали какво се крие там и защо хараклеци са построили толкова голям площад, сега вижте в следващия репортаж от поредицата Новини от миналото на Мария Чернева и Анна Андреева. Знаят за последното земетресение от 5 век, след който градът вече не е същия. Но по-ранните пластове разкриват друго още по-мощно, 40 години преди това. Колоните, които виждате, мраморите са паднали от северния стил. Тук са се издигали заедно с целия ордер около 6 метра височина. Силно земетресение на север, поне 8 по Рихтер, 8 и нагоре. Страшно земетресение е било. Подобно съвремието е виждало единствено в Чили. Величествен, стабилен градеж е рухнал и се е разпилял като стъклен. Струма е изчезнала. Но това не е единственото бедствие с полетяло града.
Дебел пласт от таяна глина върху разрушението от земетресението подсказват голям потоп. При разместването на земните пластове коритото на близката река Стромешница се запушило и натрупало огромни количества вода. А когато тапата подала, всичко за миг се стоварва върху града. Падат колони, всичко рухва. Те бягат веднъж, защото това се срутва по склона, търкаля се. После вълната в един момент идва отдолу, т.е. те трябва да се върнат обратно от полето да бягат и пак да се качат на хълма. Защото пък идва цунами от Стромешница и това са метри глина. Животът им е бил много труден тогава. Просто светът им се е сринал след 800 години цивилизация. Въпреки апокалипсиса, археолозите не откриват жертви. Вероятно са имали време да избягат, но после са се върнали и са се опитали да възстановят живота и блясъка на града, който изглежда се гордеел с огромен площад. Това е ъгъла на площада. 3 декара е площада. Това е много или малко? Много е. Се измеримо с градове надолу като Амфиполис и дори Солон. Даже си мисля, че малко са се изхвърлили. Въпроса на пари. Ако в началото си ги имал и се чувствал близък до императора, император Галерий резидира също в Солон. А след това се сменя политическата власт. А може да си имали и други грижи вътрешни, имат и противопоставяния между християни и езичници. И според мен финансите не са им достигнали, защото 100 години те не успяват, когато идут за земетресението в края на 4 век. Те все още не са павирали някои сгради. Капитал, който тази година намерихме, ето този капитал, коринтски. Каменоделците си свършили тук работата. А това е заготовка? Този капитал е най-вероятно недовършен. Маркирани са линиите, по които трябва да се върви. Защо са изхвърляли толкова? Да кажем, гръкоговорящите, където това е наложено като език, се изхвърлят в обществените си постройки. Защо? Защото се сравновават кой ще има по-голям площад, ще има стадион, ще има по-красив театър. Кой носи това? Това сравнование е целта да привлече и повече бизнес. Ти имаш по-добри условия, изглеждаш по-цъфтящ град, но често пъти не си разчитат. И това не е изключение за Хераклея Синтика. В Мала Азия започват градовете, изхвърлят се, ще правим стадион, ще правим няколко театъра. В един момент нямаме пари, свършиха ни се, искаме от централната власт, императора се колебае, защото не му е до това. Предполагам, че тук е същото. Проучвайки покрития коридор на форума, учените се натъкват на странно преустройство. Пода е тук. От тук надолу, това е доста голяма дълбочина, има 4 метра, е долното помещение. Това е входа и в един момент го съзиждат. След това се случва земетресението, идва жълтата вълна, която пак се вижда тук много ясно докъде е стигнала. Защо са го зазидали? В момента нямам готов отговор. Другия от запад са го зазидали. Този от изток не. А той води под плочника. Положили са доста усилия да направят стабилен ход с всяка врата. Явно помещението под площада не е обикновен склад. Нещо тайничко ли е? Да, ние се полуза така, закачаме се малко, че може би там държат хазната на общината, на града, защото е сигурно място под плочника. Винаги има много хора. Централно, открито. Е, този вход ни е провокацията. Сред многото находки тази година, археолозите отбелязват една мраморна статуя, която смятат, че е била много важна за града. Беше точно поставена все пак внимателно, ето тук. Но тя не е била някъде в тези помещения по-близо и е много старателно изработена. И сандалките, пръстчетата, ногтите и това, което е интересно, че тя има 3 пласта дрехи. Тя не е обикновена със сигурен случай заради тези точно заради този кат дрехи. Ето, тази дрешка с дали е вълна или кожа е много необичайна. И позата, която тя е заела с ръка напред, това е оранта. Поза на молител, който се обръща към боговете. Това не е случайна жена, със сигурност, и най-вероятно е жрица. Въпреки разрушителния край, Хераклея Синтика бил красив, богат и процъфтяващ град почти през цялото време на съществуването си. Бил е важен център на Средна Струма близо 800 години или цялата античност. И сега археолозите върнаха времето на неговото величие. И така, време вече да направим и обзора на темите в социалните мрежи, нещата, които ви вълнуваха и които публикувахте. Отново ви казвам, че може да видите и темите и гостите в днешното ни предаване на нашата фейсбук страница Деня започва. Ние заедно днес с останалите в студиото Иво, Влади и Юлия ще коментираме онова, което ни направи впечатление през уикенда. Но пък Габриела Гаврилова
Да, за малко да я прекръстя. Да, коментираме и я споменахме. Да, тя ще следи всичко, което ни пишете на нашата Facebook страница, така че очакваме ви. И да започнем, ви предлагам с нещо, което ще бъде основна тема и в предаването ни днес, е свързано с движението по пътищата и безопасността, разбира се, с един експеримент малко по-късно. Но ето какво направи впечатление на Ани Атанасова. Публикува тази снимка с обяснението, че се е случил пътен инцидент след Ханчето. Някои хора не разбраха, че този участък не е писта и бързат много за някъде, без да съдя никой. На хората са го измислили, има закони и те ви пазят животите, пише тя. И наистина е така, както ви казах, може би някои от вас самите също знаят за този експеримент, който направи и автомобилния състезател Димитър Илиев. Ставаше и става дума за много бърза скорост, 208 км в час. Какво се случва с автомобил, когато наистина се шофира по този начин? Неведнъж сме поставили тази тема в нашето предаване. Точно така, пътната безопасност отново е на дневен ред. За съжаление, много инциденти не се спазват правилата, не само на този пътен участък. Аз като един млад и начинаещ шофьор мога да кажа с ръка на сърцето на какви ли не безобразия по пътищата съм ставал свидетел самата аз. Слава Богу за сега, без пътно-транспортно произшествие, но е факт, че много хора имат самочувствие, че са изключително добри шофьори, експериментират на пътя, развиват висока скорост, но това пък виждаме и до какво води, за съжаление. Да, така. Опитните шофьори могат да допълнят. Само по себе си аз смятам, че не скоростта е виновна за катастрофите, а наценяването на възможностите на шофьорите. И трябва да има една лична отговорност от всеки един от нас, когато шофира на пътя, тъй като може да застраши друг живот неволно. Да, още повече, че сега трябва да кажем, предстоят и седмици, в които вече времето ще е доста променливо, с мъгли, дъждове и прочее, с Влади също ще го коментираме. Но сега ще ви покажем именно една такава обстановка в групата Забелязвам в Благоевград от изминалия уикенд, когато наистина имаше и доста проливни дъждове. Буквално на места улиците се превърнаха в реки. Шахтите не можаха, разбира се, да поемат цялото количество дъжд, което се изсипа на града. И тук в София имаше подобни случаи. Колите бяха буквално отнесени, пешеходците дори повлечени от потока вода, който се вижда. Да. Да, такава беше обстановката. Влади, между другото, вие предупреждавахте за това. Крайна сметка, обаче, сега каза, че може би малко ще нормализира времето тези дни, нали така? О, да, в близките дни не очакваме подобни ситуации. Предимно слънчево време до края на седмицата, до края на работната седмица ни очаква. Разбира се, днеска ще има превалявания, но по никой начин подобни количества не се очакват нито да, интензитет. Да, така или иначе хората да бъдат внимателни, ако не ви се налага да пътувате в такова време, по-добре не излизайте. Да, докато сме на пътна тема обаче, още нещо искам да ви покажа. Нещо, което със сигурност сте виждали, дори в София, за съжаление. То не само коней, камили сме виждали. Да, сега и след малко и една камила ще покажем, да. Да, така, едно конче Иво Георгиев показва. Ако не бях върнал назад, щеше да ми удари кончето, ама не има нищо, буквално величета. Да. Ами да, много опасна ситуация. Както казахме, неведнъж сме показвали включително на магистрали. Но, както казват и отбелязват някои от коментаторите под въпросната снимка, не животното е виновно, а хората, които си позволяват да го използват. Точно така. Така че... Иво, усмихваш се, виждал си и ти кончета. О, определено. Да. Така, и сега ще ви поздравя с нещо, което много често тук в студиото се питам, защо никой не ми чете мислите. Когато ме пита всичко наред ли, вместо да ми прочете мислите както е редно. Ето така се случат нещата, уважаеми зрители. Четете мислите на своите половинки. И твоята физиономия е горе-долу такава, когато точно, няма кафе. Точно така, и когато пък особено пък няма кафе. И нещо, което след малко пък Юлия също ще ни покажеш ти в твоите неща, които си видяла в социалните мрежи. Тук малко по-хумористично погледнато. Маската как трябва да се носи и как се носи, да, всъщност. Така е. Ето, тук с лека закачка 7-те джуджета виждаме, но факта е, тъй като ми се налага да ползвам и метро, много хора ползват маските под носа, някои ги слагат дори на брадичката. Да не говорим пък за онези, които ги слагат тук на ръцете, на лактите. Не знам доколко си мислят, че предпазват по този начин хората. Според мен те се притесняват повече да не бъдат глобени. Друг е въпросът, че аз не съм видяла някой глобен. Да. Може и да има. Ами, говорим много често за това. Да. Не, аз съм от онези изрядните. Все пак мисля и за здравето, за себе си, разбира се, но и за останалите. Чакай, така и трябва. Ти каза, че си взела... Чакай, ще говорим за това след малко.
ако тя има защо да го говори цялото това нещо, защото ще покаже една много показателна така публикация от градски транспорт. Но Влади много хубаво гледа, защото пак към него и природата съм избрала следващата публикация на Михаил Бояджийски. Между другото, не малко хора, въпреки че не беше чак толкова подходящо за туризъм събота и неделя на места, предпочетоха да отидат. Това е в Пирин, красивата Пирин планина от уикенда. Тук да припомня, че лифта в Банско не работи. Отново Иво ви припомня, че лифта на Банско не работи. Сезона приключи. Да, но така или иначе пък може да се поразходите. Да. Хайде с нещо отново да се върнем към злободневните теми. Поредна дупка и опасност на пътя не обозначена. Сюжетът е от Перник, видяно в Перник, изчислителният център. Там се намира тази дупка с опасност за автомобилите, онези, които не знаят. Между другото, града продължава да бъде изключително разкопан и в новините следим това, така заради е, множеството да. Аварии, както виждате, се правят и скоро ремонти. И в Разград, ако не се лъжа, видях подобна картинка. Така че, ако да. Не ни кажеш откъде е, може съвсем спокойно някой сюжетът да е познат. Се обърка. Да, ето, за Юлия, за това говорихме. Ето, да, за това говорим, защото това е показателно наистина за това как трябва да се спазват правилата и какво да се прави. Претъпкан автобус, очевидно, не можем да говорим за никаква дистанция, която е необходима. Така че, поне предпазната маска би свършила полезна работа. Доколкото се вижда от снимката, заснета от Веселина Георгиева. Тук повечето хора са я сложили правилно. Тя отбелязва, че от автобус номер 209, часът е 7.15 пик, когато хората тръгват за работа, за училище децата. Защо? Откакто тръгнаха децата на училище, сутрин пускат само малки автобуси, пита госпожа Георгиева. Кой умник го реши това? Аз се надявам, че към днешна дата снимката е от 25 септември. Нещата изглеждат по различен начин, макар се съмнявам. Други отбелязва, че същото е с автобус номер 7. Това е. Не ще само там, но и по други линии. Да, да, да. Ще и говорим метро. И за това в днешното да. Предаване. Заслужава си. Сега обаче ни поздравиш музикално. Да. Сега за феновете и на повороти, и на домашните любимци най-вече. Нека да чуем малко атмосфера. Иво, кучето взе твоята част от изпълнението. Не, ти беше обещала да изпееш песен на Южен вятър в петък, го каза. Аз предлагам песента да е Батальона. Южен вятър. При следващия Южен вятър. Това батальон. Кучен за сенче се сумения. Днес ли, Влади? Да. Е, днес ето, е било. Ето, че се строихме като батальон тук пред теб. Така, добре. Утре ще подготвим Южен вятър. Добре. Ето е Камилата. За тази говори. Да. Между другото, това клипче може би сте го виждали, уважаеми зрители. Не е ново, но пък е забавно, с това отново го припомним. Но пак се завъртя и социалните мрежи. То, нали, старото е добре забравено. Всъщност става, че така. И винаги може да предизвика усмивки, както тези двама души сега ще видите какво ще се случи. Може ли мъничко да превъртим, за да видим горкото животинче какво се опитва да направи? Тихо да чуем песента. На музикалното оформление не може да не кажем, че наистина е много подходящо. Виждал... Опит за романтика с Камили. Yeah. Виждал съм едно клипче Принц Чарлз да язди Камила. Сигурно. Но въпреки всичко забележете, те продължават с опитите. Не се отказват. Вашето не се отказва. Бих казала аз, да. Айде сега от Русе, разбира се. А това нещо е сега от Русе, от центъра виждала на Русе, ли си го? Бих казала. Не, не съм го виждала аз, но това е забелязано от някой бдителен гражданин в Крайдуновския град. Ето едно изобретение, арт-инсталация, както обичаме тази модерна дума да казваме, скара върху климатик. Много идейно, не знам как въобще е. Геният. Може, българският гений е много. Мога да си признавам, че това всъщност е твой апартамент. Но недалече от моя апартамент със сигурност. Но пък аристократично, по малко нестандартен начин, с усмивка го казвам. Той на Иво му хареса идеята просто. Но... Сега ще се го приложи в неговия, да, на неговия прозорец. Така, и с какво продължаваме? Да, и с нещо от Николина Димитрова, която е публикувала ето тази табела. Не става ясно откъде, но няма значение така или иначе. За да бъдете здрави, измивайте ръцете си преди ядене, капете се всяка седмица, правете утринна гимнастика, хранете се редовно всеки ден, сдъвквайте добре храната, ящете плодове и зеленчуци, измивайте си зъбите. Не посещавайте болните си другари. Все важни неща, които обаче някои ми се струва, че ги позабравят. Какво особено посещението на другарите. Нещо, да. Болните другари. Ти кое не изпълняваш? Кое?
всичко, нали? Посещавате добре. Болните си, другари. Добре. Всички така. Са здрави. Сега това е експеримент ли е някакъв? Не, нещо друго. Добре. Хайде сега да ви погледнем отново обаче и към някои сюжети от времето. Между другото, вчера доцент Георги Рачев беше в БНТ, конкретно в предаването денят започва Георги Любенов и това, което разбрах от него е, че ни очаква топъл, сух октомври. Имаше дори прогноза за така по-дългосрочна следващата половин година. Няма такива стряскащи неща. Влади, това не е от България, нали? Не, не, достатъчно далече този сюжет от Китая. Както видяхте, това беше дъжд с големината на пъпеш, нещо, на което аз не съм бил свидетел. Имахме тук един по-сериозна градушка, но нищо общо с това. Очаква се като цяло и октомври месец да е, както и септември, с по-високи от обичайните температури. За момента нямаме притеснение от някакви такива значителни явления, нали? Въпреки че са обичайни за сезона. Но ето нищо сега не обещаваме предварително. Но ето сега боли вече снягло Северна Италия, така ли? Обичава Северна Италия, показваме. Значи да, това е студената въздушна маса, която идва от Западна Европа. Тя продължава да влияе на целите апенини. Днес специално ще влияе и в южните и западните части и на Балканите. Като цяло ниски температури, опасност от проливни валежи и гръмотевични бури ще има днеска навсякъде в Италия. Добре. Айде малко спорт да погледнем, че его няма търпение да ни покаже очевидно нещо любопитно. Ами аз очаквах доста по-различни неща в социалните мрежи. Така ли? Какво си очаквал? Аз пък от твоите... По-забавни да са нещата. Хайде да видим по-забавни. Добре, какво си подготвил? И ние очакваме сега нещо. Ето, това може да се пресени към кучето. Може да го направим в утрешния ден, само че трябва да станем от столовете. Не, ти можеш и сега да го направиш, сигурно не. Са. Не съм готов, не съм подготвен. Добре, за други песни съм подготвен. Разкажи ни сега, това какви са футболисти? Не знаеш. Добре. Нататък. Обаче, важно е ритъм. Според теб какви са? Според мен. А, ето сега колко удобно. Може ли ние да си осигуриме такива дивани тук за това? За мероприятието? Пожелай за социалните мрежи. Си. Става чудеса. Може да се случи. Колегата Кирил Михайлов трябва мъж. Може да донесе. Добре. Еми, удобно би било да така да си гледаме и да си... Има и монитор. Според мен гледа сутрешния блок на БНТ. Най-вече. Даже в този един момент съм сигурна, че го прави отново. Е, сега ако извади чаша кафе, мрава няма да има, да. И като каза Юлия, кафе, докато си стоите вкъщи и си пиете първото сутрешно кафе, останете с нас, само след секунди. Влади ще ви каже подробностите в прогноза за времето, а пък ние с Иво ще продължим с не толкова забавните сюжети, футболни и всякакви други спортни. Денят започва в понеделник. След избора на нов национален съвет на БСП, какво следва и в какъв етап влиза партията? Ще има ли нови избори за кмет в Благоевград? В света на интернет-комуникациите, каква е спецификата на новата 5G технология? Какво показват проверките на Агенцията по безопасност на храните в училищата и детските градини и има ли нарушения? Управителят на Белодробната болница в Благоевград сигнализира за разлика в средствата, които здравната каса изплаща за лечението на пациенти с коронавирус. Каква е причината? И днес ще отворим темата за коронавируса в нашата страна и на фона на факта, че има ръст на заболелите. А знаете, вече и от тази седмица се връщат и пресконференциите на Национално оперативен щаб. Веднъж седмично ще бъдат изнасени данни и ще бъде правен анализ по тях, разбира се. Та всичко важно, което трябва да знаем и в световен мащаб, за съветите, които дават от Световната здравна организация, впрочем, оттам предупредиха, че броят на смъртните случаи може да достигне 2 милиона. Преди успешна ваксина да влезе в широка употреба. Та за всички тези прогнози ще говорим сега с доцент Михаил Околийски, представител на офиса на СЗО в България. Здравейте! Добро утро! Наистина ли сега ситуацията е много по-сериозна, отколкото беше тя през март? В някои аспекти може да кажем, че е по-сериозна, защото през март нямахме още толкова информация и данни за разпространението на коронавируса, за естеството му,
за това до какво, до какви състояния може да доведе. Сега тази информация е налична и въпреки това много хора правят по-скоро емоционален избор да не вярват или да се борят активно срещу някои от мерките, да не приемат заплахата за реална. А други пък от своя страна взима всички адекватни мерки. Така че от една страна смятам, че сме научили много повече за коронавируса и как да се предпазваме и как да го лекуваме, защото има вече доказателства, че някои медикаменти значително подобряват състоянието на пациентите и не водят тези състояния до смърт. От друга страна, това, което е притеснително за България и което първата вълна на изследването на СЗО показа, че наистина много хора вярват на такива субективни твърдения. Да, защо, между другото, продължават според вас и тези настроения и невярващите не са никак малко. Между другото, аз вече почти не минава предаване да правя и това уточнение, защото да, и на нашата фейсбук страница постоянно се поставя този въпрос. Защо още говорите за коронавирус? Вече не умръзна тази тема, но пандемия има, проблем има, нали? Не само има, проблема отнема както човешки животи, така и дни прекарани в здраве, защото много от хората, нали, непрекъснато се казва, че всъщност оздравелите са повече от заболелите и това е много хубаво. Но това, което хората някакси се опитват да не чуят и да не му обърнат внимание, са такива докладвания, например от Григор Димитров, който е млад човек и прекара сравнително леко коронавируса, за осложненията, които имаше след това и при хората, които са с малко по-неатлетични фигури, да кажем, като него, последствията са много по-големи. Те засягат както вътрешни органи, така и неврологичното им състояние. А това, че имаше и различни послания и СЗО беше доста критикувана, но и в България различни хора говориха различни неща, това не обърка ли също хората? Категорично да. Ние още от първия момент се опитваме да кажем, че всички твърдения трябва да са внимателни и базирани на научни доказателства. За съжаление в България, включително и колеги професионалисти, си позволяваха твърдения, които са диаметрално противоположни на това, което науката казва. И тази декларация видяхме, че Българския лекарски съюз направи една много категорична декларация. Тя може и да е леко закъсняла, но е много адекватна, защото в такъв момент, в който всички трябва да обединим силите си, да, наистина и на нас ни се искаше тази пандемия да приключи час по-скоро, но не само трябва да говорим за нея, а да обединим силите си в единно послание към хората, които наистина като непрофесионалисти се влияят от подобен тип становища и се объркват допълнително. Така че наистина би трябвало тези послания, които са смислени, които показват начина по който може да минеме през тази криза, да бъдат чути. Аз за това казах, че сега вече и от тази седмица отново Националния оперативен щаб ще дава своите брифинги. Между другото, там основно действащо лице се очаква да бъде министъра на здравеопазването и ще се изнасят тези данни. Впрочем, трябва ли щаба да мисля и за затягане на мерки според вас? На фона и на случващото се в Европа виждаме, че там се взимат такива. Да, това е много чувствителна тема и за българското общество, защото темата се политизира също така и част от мерките като че ли се възприемат като нарочно практикувани, за да изземват права, но това в крайна сметка не е така, защото виждаме, че наистина цели райони на Мадрид, на Италия, на Великобритания започва да въвеждат някои допълнителни мерки. За България това не се предвижда за момента. Правилно ли така според вас така да се задържат? Според мен е правилно. Според мен трябва да се изчерпат всички възможности на това ние да проявяваме ефективно протективно поведение. И това пак ще повторя така вашата теза, която е много валидна и друг път сме обсъждали колко е важна комуникацията на риска. Аз гледам на връщането на
тези брифинги на щаба точно като адекватна комуникация на риска, хората не да бъдат плашени, а да получават максимално добра и валидна и практическа информация за това какво да правят, какво да правят с децата си, в чието класове се появява проблема. И аз мисля, че още от началото това е било доброто намерение и на щаба. Друг е въпросът, че има всякакви интерпретации на тази тема и пак и ние от Световна здравна организация, защото това не се наблюдава само в България, искаме да помолиме цялата професионална общност наистина да се обедини и да не си противоречи, защото хората страдат от това и се губят човешки животи. Казахте децата, в момента вниманието е съсредоточено върху училищата и детските градини, най-вече върху училищата. Логично ли е това според вас? Чуха се мнение за това, че защо толкова трябва да има мерки в училищата, когато навън никой не ги спазва в такъв размер? Ами, вижте, аз не мога да генерализирам никой всеки. Има хора наистина, които и в БНТ, и в Министерството спазват препоръките. В училищата е добре, че се взеха всичките тези мерки, че се направиха тези протоколи за това какво се прави в случай на риск. Аз виждам това покрай моите дъщери, че децата самите участват в тази игра, даже при по-малките, носенето на маски, не прегръщането между момиченцата, да кажем, както е било до сега, защото в това има смисъл. Те разбраха, че трябва пазят не толкова тях самите, защото децата в много малка степен допринасят към разпространението на епидемията. Но доцент Околийски, вие сам казахте, че в Европа се обръща внимание, например, на заведенията, затварят по-рано, там мерките са доста по-насочени. А тук не е така. И когато децата седнат в ресторант с родителите си, там няма такива мерки, тогава има ли смисъл? Пак много добра такова наблюдение правите, народопсихологическо, може би също. Децата са копия на родителите си. Те гледат какво правят техните родители и след това го повтарят. Така че ако родителите пушат пред тях, ако родителите пият алкохол и се държат някакси несъобразено с интересите си, здравните си потребности. Децата също ще го правят. Има ресторанти, в които всичко това, за което говорим, се спазва и хигиената, и отстоянието между масите. Така че бихме могли да продължим да живеем максимално близо до както преди, но с едно на ум. Нека да поговорим и за ваксините и сега ще се възползвам от една позиция, която видях наскоро от СЗО, че организацията се обявява срещу национализма във ваксинирането. За какво точно става дума и на фона на очакването ваксина да се появи в скоро време? Да, това са две... Равен достъп ли ще имат всички държави и хора? Това е опит, всъщност, който се прави от страна не само на СЗО, да се създаде един фонд, който да осигури достъп и на страните с по-малко ресурси веднага до ваксината, а не само богатите държави да имат достъп до него, подобна ваксина. И този национализъм, за който говорите, предполагаше всички страни да споделят в реално време постиженията си и достиженията си в разработването на ваксина, така че да има един синхрон между страните и както Африка, Азия, Северна Америка, Европа, всички да имат достъп в първия възможен момент и то, защото не си представяме, че когато ваксината бъде разработена, одобрена и вече приета, всички хора по света да имат веднага достъп до нея. Това ще започне транспортирането и доставянето, ще започне на серии, като първите серии трябва да достигнат до най-ранимите групи, най-уязвимите групи. И това са на първо място здравните работници, защото те трябва да бъдат защитени, защото виждаме, че и в България, за много голямо съжаление, много висок процент от заразените с здравни работници, много често се стига и до смърт. Други групи са хората с хронични заболявания, възрастните хора. И всяка една страна пък вече тези количества, които има от ваксината, трябва да успее да разпредели равномерно между тези по-уязвими групи.
Безплатна ли трябва да бъде ваксината според вас? Ще може ли нашата здравна система да го поеме, така да задам въпроса, защото и това също е важна тема. Няма ли да е много скъпо? Аз мисля, че в страните от Европейския съюз ваксината ще бъде безплатна. Затова има такива индикации. Тя няма и да бъде много скъпа сама по себе си. Но България стана една от страните, които чрез механизма на Европейския съюз ще се опита да достигне до тези, мисля, че в първия момент са заявени 2 милиона дози. Има възможност и един механизъм, който се казва COVAX на Световна здравна организация, паралелно България да бъде част от него, и се надявам Министерството да вземе подобно решение, за да са гарантирани всичките възможности за достигането бързо до ваксина. Утре имаме среща с здравния министър и това също ще бъде част от тези разговори. Надявам се България наистина да вземе подобно решение. Да, за това ви попитах, защото тепърва трябва да се мисли в тази посока. И на финала на нашия разговор, според вас, българската здравна система в момента е достатъчно подготвена ли, ако вярваме, че наистина трудните месеци предстоят и на фона на наближаващите опасности и очаквания грип сезонен? Аз не мога да дам най-валидно мнение за това, защото познавам здравната система, но може би българските ми колеги ще го кажат. Към момента това, което знаем, е, че има достатъчно ресурс в болниците. Те са много по-подготвени от март месец, за който говорихме. Имаше едно много добро предложение, което беше да се изгради една обособена болница специално за лекуването на последствията на вируса, но за съжаление това не се случи. Беше някакси пропусната възможност. Много е важно и това добро лечение да не се случва само в София, да бъде равномерно разпределено по страната. И тук пак най-големият проблем не са всъщност материалните ресурси, а здравните работници, лекарите, медицинските сестри. И това се надявам да издържи този ресурс. Дано и дисциплината, за която си говорихме, свързана с коронавируса, да ни помогне и с грипа, и да поне да ограничим щетите и за него, защото то също е доста сериозен проблем. Да. Благодаря ви много за този разговор. И докато си говорим за коронавируса и всичко, което се случва и по болници в отделните градове, оказва се, че заради големия брой заразени с коронавирус, почти във всички болници в Благоевградска област се наложи някои от отделенията да бъдат преобразувани в такива за лечение на пациенти с COVID. Управителят на белодробната болница Благоевград, където също има такова отделение, акцентира върху разликата в средствата, които здравната каса изплаща на различните болници за лечението на пациенти с коронавирус. За какво точно става дума? Ще ни каже сега Антония Соколинска. Добро утро! Добро утро, Хриси, на теб и на нашите зрители. Отделението за лечение на пациенти с коронавирус към белодробната болница в Благоевград беше разкрито преди няколко месеца и от юли месец до момента. От тук са преминали около 30 пациенти, които за щастие бяха успешно излекувани. Управителят на здравното заведение обаче, доктор Петър Георгиев, акцентира именно върху разликата, която получава здравното заведение по клинична пътека 104 за лечението на тези пациенти. Каква точно е разликата, ще ни каже сега управителят на болницата, доктор Георгиев. Добро утро. Добро утро. Господин Георгиев, вие сте очаквали да получите по 1200 лева, каквато всъщност е здравната пътека, но какво се случи и защо? Нека да поясня. С последния анекс между здравна каса и Лекарски съюз, подписан от Министерство на здравеопазването, се увеличиха всички клинични пътеки с 10% плюс 20 лева. Клинична пътека 104, която е специфична клинична пътека за инфекциозните отделения, беше увеличена двойно, именно като причина непрекъснато се изтъкваше вируса, COVID и т.н. Борбата с COVID, борбата за болните с COVID, дигна се двойно. Нямам нищо против, действително се заслужава. Но COVID, болни с COVID инфекция, къде се лекуват също? Лекуват се когато се напълнят инфекционните отделения, във вътрешните отделения и в белодробните отделения.
Всъщност няма какво да си кривим душата. Един болен с COVID инфекция, ако е показан за болнично лечение, то той е с пневмония в 99% от случаите. Внимателно проучих 104-та пътека. За да влезеш под тая пътека, трябва да имаш 3 дена поне висока температура или пък силно изразен диеричен синдром. Болните с COVID, леко болните имат леко изразен диеричен синдром, болки в гърлото и един фарингит, затова не се влиза в болница. В болница се влиза заради пневмония, причинена от COVID. Умира се заради пневмония, причинена от COVID. Виждате, в България около 800 човека загубиха живота си в борбата с COVID-инфекциите и те са именно пневмонично болни. И мене ме озадачи факта, че пневмонично болните, които се лекуват по 39-та пътека в тези наши отделения, вътрешни и белодробни, не са оценени както трябва, както другата, 104-та пътека. Защото причинителят е един, заболяването е едно, на едните 1200, на другите 766 лева и 70 стотинки. Тоест почти наполовина от сумата 1200. Не наполовина, 430 лева грубо, по-малко. И всъщност очудих се, защото ние от самото начало кодираме за касата първо инфекция с COVID и после пневмония. Което значи, че касата много лесно може да вземе тия болни, които са с COVID и да им плати колкото трябва, а другите пневмонии, които са от други причинители, да си останат на цената, която е определена. Нямаме претенции към това. Така, вие се изненадахте, предполагам, от тази разлика в сумата, която получихте. Как реагирахте? Обърнахте ли се към здравната каса? Какво отговориха от там? Не съм се обръщал към здравната каса, защото какво се обръщам? Към местната здравна каса, те си вършат работата. Анекса се подписва в крайна сметка от Светата Троица. От здравна каса, от Лекарски съюз и се преподписва от Министерството. Трябва да се обърнем там. Точно към кого да се обърнем? Ето сега се обръщаме към тримата, към тази Света Троица, която трябва да отговори защо така реши, че пневмонията от COVID е 766 лева и 70 стотинки, а фарингита е 1200 лева. Да, и наистина, когато пациентите са повече, се натрупва една доста голяма разлика. Благодарим ви за това участие, доктор Георгиев. Ние също отправихме запитване към Националната здравна каса, откъдето ни отговориха, че върви проверка и ще очакваме подробности по случая. Да, точно така. Тони, оставаме тази тема отворена. Очакваме резултатите от вече възложената проверка в здравната каса, за да разберем има ли такава разлика и всъщност защо тя съществува. Ще се върнем към темата за коронавируса след малко с поглед към проверките, които бяха възложени на Агенцията по безопасност на храните с акцент училищните столове. Сега обаче към един друг сюжет от Русе. От днес се затваря един от основните пътни възли в Русе, Сарайския мост, който е един от връзките към международния път и ще бъде ремонтиран в продължение на няколко месеца. Но повече за това, кога ще приключи този ремонт и кога ще бъде възстановено това ключово съоръжение, ще разберем сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се под Сарайския мост. Само след няколко часа от тук ще мине комисия на КАТ и след това той ще бъде затворен. Очаква се това да стане около обяд. Той ще бъде затворен и за пешеходци. Кои са обходните маршрути и защо се налага да бъде ремонтиран точно сега, ще ни обясни ръководителят на проекта, госпожа Магдалина Илиева, заместник кмет. Поради открити преди години, още през 2004 година, компрометирани участъци по носещите елементи на Сарайският мост, е направено конструктивно обследване, вследствие на което е изпълнено това подпиране с метални ферми, което виждате. Но тогава не е направен ремонт на Сарайският мост. Той започва сега. Считано от днес, Сарайският мост ще бъде затворен, за да може да се работи по цялото пътно платно. Ремонта включва изграждане на ново осветление,
водоотвеждане на водите от пътното платно, подмяна на каналната мрежа, нови тротуарни крила и най-основното е подмяна на носещата герберови гради в компрометирания участък. Опасен ли е в момента? В момента не е опасен, както виждате, той е подпрян. Компрометирания участък може да се ползва безопасно. След ремонта това ще бъде абсолютно сигурно. Транспортните средства ще имат достъп до единия и до другия край на моста, като има създаден график за градския транспорт, който ще се движи по Стефан Стамболов до спирката на Сен-Туан от едната посока на моста. От към София ще се стига до улица Ерма, което е почти до другия край на моста. Ще се гарантира ли нормален трафик на градския транспорт? Все пак от тук минават доста автобуси и към селата също. Организирани са обходни маршрути. Един от посока София ще минава по булевард България, през Охлюва ще стига до града. От другата страна казах, че при Сен-Туан ще бъде последната спирка и в едната и в другата посока. Има изградени графици, които са на сайта на общината с конкретни линии, конкретни часове на тръгване. Колко време се очаква да продължи моста? Кога ще трябва да бъде завършен? Какви са сроковете? Срока, който трябва да бъде завършен, е 4 месеца, считано от днес, като нашето намерение е това да приключи по-бързо от този срок. Все пак есента наближава, почват дъждовете, това няма ли да затрудни и да забави? При всички положения ще затрудни, но няма да забави. В този срок са включени и евентуалните забавения в следствие от времето. А какво става с ремонта на булевард 3 март? Той е свързан с този мост и извежда извън града в посока София. Ремонта в момента върви с много бързи темпове. Всъщност в момента се изпълняват първия и втори етап, а Сарайският мост е третият етап от проекта. Предполагам, че няма да претърпят корекции вече оговорените графици с изпълнителя. Ние ще настояваме за това. Кога всъщност ще бъде завършен и булевард 3 март? Какъв е крайният срок? Крайният срок по договор всъщност е 420 дни, считано от датата на откриване, което е в средата на следващата година, но всъщност проекта ще бъде завършен много по-рано. Смятам, че към пролетта ще бъдат приключени строително-монтажните дейности. Добре, какви са другите належащи ремонти, които предстоят тук, накратко? На този обект в момента се изпълнява подмяна на пътното легло в участъците, където е необходимо, изграждане на водопровод, канализация, осветителни съоръжения, а на самият мост ще бъде извършена всъщност най-голямата строителна дейност. Благодаря ви. Надяваме се, че този ремонт ще бъде изпълнен в срок. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Важен ремонт, който ще създаде определени трудности за известно време, но пък след това нещата би трябвало да изглеждат и по доста по-различен и хубав начин. Между другото, ще продължим и темата за безопасността на движението малко по-късно в нашето предаване. Кратко прекъсване и продължаваме с разговорите.
Както ви казах, Върховната административна прокуратура възложи на Българската агенция по безопасност на храните да провери спазването на изискванията за качество и безопасност на храните, предлагани в кухни, в училища и детски градини. За това и за всичко важно, което трябва да се знае и за организацията в тези столове, ще говорим в следващите минути. Това, че е доктор Любомир Кулински, директор на дирекция контрол на храните в Агенцията по храните. Добро утро! Здравейте! Добро утро! Напомням ви, че може да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница. Вече виждаме някои от тях, така че ще бъдат зададени и сега на доктор Кулински. Да започнем от там. И преди малко с вас стана дума за това, че ако говорим за началото на учебната година, акцентираме за училищата, но детските градини са спирали работа. Там също проверки текат, нали така? Точно така. Детските градини, макар и в намален състав като деца по численост, повечето от тях, било то общински, било то частни, през летния сезон работеха, макар и с намалени групи, така че там проверките ние на практика не сме ги спирали. Сериозни нарушения откривате ли там? Не, чак толкова сериозни нарушения няма открити. Има няколко предписания, има 2 или 3 акта. Общо взето, това, което искам да кажа е, че в детските градини нещата стоят добре, защото цикъла на работа им е непрекъснат. Тези, които имат кухненски блокове, те работят целогодишно, персоналът е достатъчно добре обучен. А в училищата проблемът е следния. Проблемът е, че те не са работили известно време. Техните кухненски блокове, техните столове, лавките и павилионите, които са на територията на училищата, също са под наш контрол. И затова една от важните съставни части на нашите проверки са готовността им за започване на новата учебна година и за изхранване на децата. Само искам да вмъкна, че в нашите нормативни документи детското хранене е оценено като най-висока степен на риск и проверките там са най-чести и изключително засилени. А извън текущият официален контрол, който целогодишно агенцията упражнява, ние спускаме и така наречените тематични или извънредни проверки. И точно такъв вид проверка е тази от началото на учебната година за готовността на обектите по закона за храните в рамките на училищата. И колко са готови тези обекти? Ами за сега статистиката още не е съвсем точна на документ, защото срока на проверките е до 30, а вероятно ще бъде удължен известно време. Но до тук има над 200 училища проверени, има съвсем малък брой предписания, актове за сега, доколкото знам, няма. Конкретна информация ще може да предоставим в началото на октомври. Питам ви, защото така или иначе с началото на новата учебна година вече имаше и няколко сигнали, особено в социалните мрежи се завъртяха такива. Вярно ли е, например, и можете ли да кажете от сега, че цената, която плащат родителите за изхранване на децата в училищните столове, не отговаря на качеството и на количеството? Най-малко аз съм човека, който ще коментира каквито и да е цени. Но относно безопасността на храните, Българската агенция по безопасност на храните и операторите, които приготвят храните, гарантират според изискванията на законодателството, че храната е абсолютно безопасна за консумация от децата. Знаете, че във всички детски кухни, ученически столове и така нататък, всеки ден след хранене се оставят така наречените 24-часови контролни проби от храната, която е приготвена и е давана на децата. Така че, евентуално, в случай на съмнение за хранителен инцидент, ние веднага отиваме, вземаме тези проби, пускаме ги в нашите акредитирани лаборатории и в рамките на 1-2 дни може да се каже кой е причинител, дали имаме хранително отравяне или нямаме. Така че до голяма степен всичко, което изисква законодателството в областта на детското хранене, се спазва доста стриктно. Тоест, сега тези сигнали, че в определени училища храната е в минимално количество и с лошо качество, казвате не са верни. Поне такива са. Аз пък казвам, че аз не мога да коментирам цените и количеството на храната. Не говорим за цената, да, но за качеството. Аз мога да коментирам безопасността на храната в детските градини, в училищата и смятам, че тя на едно доста добро европейско ниво. Някои майки се оплакват и от некачествените безплатни закуски. Според тях те са повечето пъти тестени, с консерванти и не отговарят на наредбите за храната на децата. Вижте, един от основните елементи при проверките, които извършваме особено в детските градини и началните курсове на училищата, това е спазването на изискванията на наредба номер 8 за качеството на и безопасността на храните в детското хранене. Тоест, според мен, персонала на детските градини и на училищата, които са заети в приготвянето и раздаването на храната, са вече достатъчно добре наясно с това какво може да се предлага в детско хранене, какво не може,
От години вече говорим, че е забранено влагането на, да кажем, на растителни мазнини в детското хранене. Има си изисквания доста строги на Министерство на здравето за количеството сол и така нататък, заради което се наложи да преработим и някои от стандартите за местни продукти, защото там количеството на солта беше малко завишено, както е за нормалния потребител. Сега ние го съобразихме и с изискванията за детско хранене, за да могат по-големите деца и ученици да получават и качествени местни продукти. Знаете, така по нормативна всички... уредба, но дали се спазват? Да, спазва се, да. Общите ни впечатления, че се спазва. Разбира се, има изключения, затова има и предписания, затова има и съставени актове. Актовете по новия закон за храните вече хични са малки. Много хора се съобразяват вече с тях. Какви са глобите? Ами глобите, да кажем, за храна с изтекъл срок на годност или храна без произход, без придружителни документи са от 2 до 4 хиляди лева за физическо лице и от 4 до 6 хиляди лева за юридическо лице. Тоест, те са вече така доста съобразени с действителността в България и имат необходимият възпиращ ефект, според мен. Имаше, да кажем, и важните неща, свързани с организацията, като говорим на столите и така нататък. На какво трябва да отговарят и задължително хората, които персонала, които работят там? Предпазни средства, дезинфекция лична и на помещенията и така нататък. Аз ще разделя нещата на две, преди COVID и след COVID, защото явно се учим да живеем и в такава обстановка. В едно нормално състояние персонала на кухненските блокове, имам предвид домакин, готвач, хората, които боряват с храна или които разливат храната, трябва да са в добро здравословно състояние и според закона за здравето и съответната наредба, те трябва да преминават периодични медицински прегледи. Тези периодични медицински прегледи се документират в така наречените здравни книжки и колегите инспектори, когато ходят на проверка, едно от условията е да изискват редовно заверени здравни книжки от персонала. Това, което се случва след пандемията с COVID, е, че Агенцията по безопасност на храните съвместно с Министерство на здравето разработи едни много подробни указания към бизнес операторите, как да се процедира при хранене в състояние на пандемия. Ако някой не ги е виждал, тези указания са качени на сайта на агенцията. Те са съгласувани с министъра на здравеопазването и министъра на земеделието и храните. Но са свързани с това да имат лични предпазни средства. Общо взето да се спазват строго всички противоепидемични мерки. Сериозно внимание обърнато на личните предпазни средства, на хигиената. Забележете, много важен елемент в тези противоепидемични мерки е редовната, дори бих казал на места, почасова дезинфекция на сервизните помещения, на приборите, с които се хранят децата. Освен това, разбира се, лични предпазни средства, дезинфектанти и често миене на ръцете. Ще продължим нашия разговор, но като сме на тази тема, нека да погледнем един пример. От Пловдив в училище доктор Петър Берон, в него учат 411 деца. Каква организация е създадена и във връзка с коронавируса в училищния стол? Проверява сега Нели Ангелова. Добро утро! Добро утро. И от нас ние се намираме всъщност пред задният вход на училищната столова, защото тук поради съображения за сигурност и мерките за безопасност, които са взети, родители, а и външни хора като нас не се допускат дори в двора на училището. Но тук пък е създадена такава организация, че родителите могат да закупят купоните, които са необходими за това децата им да посещават през седмицата училищната столова и да се хранят тук на обяд. Ние сме тук с директора на учебното заведение, господин Кичуков, който ще ни даде още подробности, каква е новата ситуация и какъв е режима, който се спазва. Здравейте! Здравейте и от мен. Нека започнем с това, че решението началото на учебната година да започне присъствено в училище е правилно, защото мястото на учениците е в училище, а не под домовете. Създадена е такава организация, че да обезпечим максимално нуждите на родителите и на учениците да могат да се хранят спокойно тук в училище, както са свикнали години назад. Виждаме в момента родителите, които закупуват талоните, а и ученици. Колко деца от тези 411 всъщност се хранят на обяд?
Всяка седмица са различно, средно между 80 и 90 ученика от начален етап закупуват така наречените купони тук от стола, за да могат да обядват. А каква е организацията, за да може всички тези 80 ученици да не се струпват по едно и също време на този или на другия вход и въобще колко хода се използват? В края на всяка седмица родителите идват и правят своите заявки за обяд на учениците за текущата седмица, която идва. На обяд, когато свършат задължителния блок часове, учениците, придружени от своите ръководители, по график идват и обядват, така че да няма струфане на ученици. Тоест да кажем в 12 часа влиза първи клас, в 1 часа влиза втори клас, така ли да разбираме? Интервалът е малко по-малък, тъй като паралелките в начален етап са повече, но учителите се умяват да се изчакват. Нека включим към разговора и наемателя на училищния стол, господин Садафи, който всъщност ще ни каже какви прибори се използват и тези промени, които са въведени, дали оскъпиха цената на купона. Сигурно леко има оскъпяване поради ползването на еднократни прибори за хранене. Ама трябва да се спазва това за по-сигурно. А промяна в менюто имаше ли? Трябваше да отпадат някои от храните или да се приготвят по различен начин? Приготвяме храната, както до сега. Спазваме наредбите. Наредба номер 9, наредба номер 37. Всички изисквания ги спазваме просто. Благодаря ви много за тази информация. Така се разделяме от Пловдив, а цената на самият купон тук не е повишена, въпреки че, както чувате от наемателя, тяхната услуга се оскъпила. Благодаря ти, Нели. Продължаваме. Имаме около 2-3 минутки до финала нашия разговор с малко блиц въпроси, наистина, които остават и важни. Сега, като говорихме за спазването на изискванията, санкциите, когато това не се случва, лични ли са или на директорите? Не, много зависи, когато не е спазено нещо, много зависи от какво и как. Да кажем, ако в една кухня намерите храна с изтекал срок на годност, намерите храна без документ, намерите хладилник, който не работи и не поддържа необходимата температура, тогава каква е вината на директора? Тогава се глобява лицето, което отговаря за това. Или дали не е ще с бъде маска, домакини, не е с ръкавици. Точно така. А вече когато не се спазват личните предпазни средства, тогава санкциите са индивидуални. Така, пакетираната храна трябва ли да се дезинфекцира, когато тя се раздава? Ако виждаме, че те са сега в кутийки и така нататък, но ако е пакетирана по някакъв начин? Не, по принцип не трябва да плашиме толкова хората и децата и родителите и да бъдем толкова черногледи. Храната е пакетирана при съответните хигиенни условия. Така че съвсем спокойно можете да си отворите пакетчето, да го изхвърлите в коша, да се измиете след това ръцете и няма никакъв проблем. Друг е въпросът с откритите храни. Аз най-вече искам да заостря вниманието на родителите и преподавателите за плодовете и зеленчуците, които дават на децата. Те задължително предварително се измиват. Имаш една идея да се хранят в класните си стаи, а не в столовете. Отпадна тази идея, но според вас в тази ситуация може ли да се мисли за нещо такова? Вижте, ние имахме една много интересна среща миналата сряда. Всички заинтересовани страни при министъра на образованието. Присъстваха министъра на образованието, двама заместник министри, а ние бяхме представители на агенцията, директори и заместник директора на РЕЗИ, училищните синдикати и повече от 10 директори на големи училища в София. Срещата беше изключително интересна и ние идеята е да я направим постоянно действаща. Там се зададаха много въпроси, които получиха конкретни отговори. Истината е, че всички се учим в тази ситуация, както и ние като хора, и като родители, и администрацията, и контролните органи, всички се учим. Общо взето, това е една от темите на проверката, която извършваме в момента. И ние в началото на октомври ще кажем точно колко училища работят със собствените си
кухни и столове и разделно, както видяхме в репортажа, се хранят учениците и колко от тях са преминали на кетеринг, т.е. на фирма, която доставя храна в еднократни опаковки, с еднократни прибори и децата биха могли наистина, ако това се наложи и прецени ръководството на училището, да си обядва в собствените класни стаи, като разбира се, се спазват противоепидемичните мерки, дезинфекция и така нататък. Добре, благодаря ви. Да, ще проследим и важните резултати, които очакваме от вас в края на месеца. Благодаря за този разговор. Приключваме с него за сега обаче, а след малко продължаваме с политика в предаването. Денят започва в понеделник. След избора на нов национален съвет на БСП, какво следва и в какъв етап влиза партията? Ще има ли нови избори за кмет в Благоевград? В света на интернет-комуникациите, каква е спецификата на новата 5G технология? Какво показват проверките на Агенцията по безопасност на храните в училищата и детските градини и има ли нарушения? Управителят на белодробната болница в Благоевград сигнализира за разлика в средствата, които здравната каса изплаща за лечението на пациенти с коронавирус. Каква е причината? Сега в началото на нашето предаване отново ви напомнихме за 50-ти юбилейен конгрес, който се случи. С БСП, знакови лица от партията не влязоха в нови състав на Националния съвет. Извън пленума, например, останаха Сергей Станишев, Михаил Миков, пък се направи самоотвод. Кой влезе и кой не, и както разбира се от тук нататък какъв път ще поеме партията, за това ще говорим сега с Емил Войнов, който пък беше избран за председател на общо партийната контролна комисия на партията. Здравейте, добро утро. Здравейте. Често чухме напоследък обвинения за легитимност, за нелегитимност на заседания, на решения, за събиране на подписи и прочие. Правят ли се компромиси в тази посока и как комисията, която вие вече оглавявате, ще действа тук нататък на такива сигнали, ако има такива? Общопартийната контролна комисия винаги действа, съблюдавайки устава на партията. В този смисъл много е ясно кога е уставно свикан национален съвет. Така че аз не смятам, че има някакви проблеми в това отношение. Питам ви, защото се чуха и обвинения, че не всички познават правилата и въпросния устав в БСП и се заобикалят по тази причина. Да, това беше една от констатациите на Общопартийната контролна комисия в нейния отчет, че не всички структури на партията познават устава. И затова смятам, че може би е необходимо по-тясно взаимодействие на Общопартийната контролна комисия с местните структури, за да бъдат запознати с устава и с правилниците за неговото приложение. Ще вмъкна за вашите зрители, че току-що преминалия пряк избор за председател на БСП, само за 2 месеца ние организирахме обучения във всичките 28 области на страната и тези обучения доведоха до едно перфектно провеждане на вътрешнопартийния избор. Не виждам защо Общопартийната контролна комисия да не инициира и да не проведе и сега обучение за запознаване на структурите с правилниците на партия. Като споменахте тези избори и сега след тях вече, нещата в БСП ще се успокоят ли? Включително и след вчерашните избори. Конгресът потвърди и препотвърди политиката на прекия избор на партията. Избра нов състав на Националния съвет, подмлади го, влязоха нови лица, заредени за работа. Така че аз смятам, че партията вече е готова, след като промени себе си, сега да промени и България. Прие всички необходими документи, разполага с кадри, с визия за развитието на страната. Така че сега пътят към нас е само предсрочни парламентарни избори. А защо тогава видяхме с този анонс, аз започнах и не виждаме знакови лица от БСП? За това подмладяване ли говорите? Конгресът и партията даде точно оценка за дейността на всеки един от нейните членове, нейните знакови лица и прецени кой заслужава да влезе в Националния съвет, кой не. Разчиства ли сметки Корнелия Нинова с вътрешната си опозиция? Така ще си задам въпроса тогава, защото и това се чу като обвинение. Значи аз пак не виждам вътрешна опозиция. Това е за мен измислен термин. Партията е единна, показа го и на прекия вътрешнопартиен избор и на конгреса. Всичките документи вчера бяха приети с почти пълно мнозинство. Нещо повече, програмният документ Социализъм 21 век
беше докладван от Валери Жаблянов и той беше приет почти единодушно. Сега предстои дискусия в партията за приемане на нова програма. Така че всички в партията работят единно за мен. Като говорите за това, че се постигат решения с почти пълно единодушие, тогава как ще коментирате думите на бившия лидер на партията Сергей Станишев, че пленумът щял да е гумен печат на лидера? Значи, вижте, много се твърди, че БСП е лидерска партия. Но БСП е единствената партия, която е приела в своя устав, че председателят може да бъде най-много два мандата. Същото ограничение за мандатите важи и за всички останали ръководни длъжности, за председатели на общински, районни съвети, областни съвети. Ние единствени въведохме в устава си задължението, правилото, че не повече от три мандата може да има един народен представител. Така че фактите говорят, че БСП не е лидерска партия, БСП е колективен орган, решенията се взимат колективно, така че не смятам, че Националния съвет ще бъде гумен печат. От тук нататък, на къде тръгва БСП? По-скоро ще съсредоточи усилията си за консолидация вътре в партията, за обединение и малко повече работа вътре, както казвате, и с отделни структури и прочие, или към сваляне на правителството, пресрочни избори? БСП завърши вътрешно партийните си цикъл от 4 избори. Предстои сега да бъде сформирано изпълнително бюро на Националния съвет и следващата задача е подготовка за неминуемите парламентарни избори, тяхното спечелване. Редовни или пресрочни? Нашата теза е, че са необходими пресрочни избори и правителството и парламента са изчерпани в този му вид, така че колкото по-скоро бъдат избори, толкова по-добре за всички. В какви отношения БСП с президента Румен Радев? Много хора виждат твърде тесни връзки между институцията на президента и партията. Това не виждам какво ви учудва. БСП издигна Румен Радев за президент, подкрепи го. Разбира се, президентът си има собствени виждания, но той изпълнява това, което обещал в своята предизборна програма и неговите виждания до голяма степен се покриват с вижданията на БСП. Да, но да речем, шефа на политическия му кабинет беше отстранен. Една от версиите, защото е бил на някаква партия, да го наречем, с лидера Корнелия Нинова. Това проблем ли е тогава? Това за мен не е сериозно. А проблем ли е, ако е вярно, че Румен Радев изима функцията на опозиция? Протеста го припознава повече, отколкото да припознава БСП, например. БСП никога не се е стремила да яхва протеста. БСП го подкрепя, както 70% от българските граждани подкрепят този протест. Така че няма никакви основания да се смята, че президентът или БСП по някакъв начин яхват протеста. А БСП повече ли ще така се включи в протеста в момента? Ние до момента подкрепяме протеста с всичките му искания. Продължаваме да ги подкрепяме. Така че никакви проблеми нямаме ние с протеста. И се надяваме по-скоро правителството да подаде оставка. Добре, благодаря ви много за този разговор. Следват новините в нашия ефир. Добро утро отново ви казвам, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. В следващите минути ще поставим една тема, която от месеци, да не кажем вече и доста време, поставя и изостря общественото внимание и има големи противници, но и поддръжници. Какво представлява 5G технологията? Преди време в предаването вече коментирахме едно проучване на Тренд, според което всеки десети българин е съгласен с твърдението, че коронавируса се разпространява именно чрез 5G технологията. Има ли връзка между технологията и коронавируса и както всички други въпроси в тази посока, сега ще коментираме. За доктор Марин Пенков, началник на клиника по образна диагностика в Свети Иван Рилски. Добро утро. Добро утро. И главен асистент доктор Климент Ангелов, факултета по телекомуникации и технически университет. Здравейте. Добро утро.
Да започнем с въпроса. Има ли вече 5G технология в България? Подозирам, че към мен е въпроса. Да. Специалист в тази област. Да, вече започна да стартира. Стартира вече нейното така експлоатация. Не е, нали, напълно в така обхвата, в който може би трябва да бъде, но стартира. Както всяка технология, както на времето беше с 2G, 3G, 4G и така нататък. Тъй, че стартира. Да, къде в страната има? Разбираме, например, че има настроение в Пловдив срещу 5G вече изграждане там. Ами, не знам точно къде има настроение, т.е. настроенията не са свързани с това къде точно има 5G. А къде има, да? Ами, общо взето в големите градове, нали, се подготвя, нали, естествено там се тръгва, защото там са евентуалните потребители. Първо, може би, не знам дали не е по-удачно да обясним какво всъщност е концепцията на 5G технологията. Да, за да стане нека да ясно... кажем това, за да може след това да поговорим от здравна гледна точка, важния въпрос. Нали, аз като представител на тази институция на Техническия университет, може би, не може би, най-доброто учебно заведение по инженерни науки, то е доказано, се занимаваме в частност точно с проблемите на всички тези сфери на технологиите и в нашия факултет разглеждаме точно комуникациите. Исторически погледнато, ние вече 30, може би повече от 30 години живеем с тези мобилни комуникации, като почнем от първо поколение, второ и така нататък. Първото поколение още през 80-те години е така разработено и в западния свят е стартирало. При нас това бяха мобифоните, които бяха актуални в 90-те години, но качеството им не беше много голямо. Знаете, аналогов канал, шумове, така нататък, но концепцията за клетъчна система беше почти същата. Тези недостатъци на първото поколение мрежа доведе до второто поколение, където вече се започнаха цифрови комуникации, пак основно концентрирани към гласово предаване на данни, т.е. гласов разговор и много слаба такава връзка с интернет, т.е. някакво пакетни данни. Обаче апетит идва с яденето. И следващия момент се показаха потребителите, че искат повече мобилен интернет, така тръгна 3G. И това нещо се случва през 10 години горе-долу, нали, по 80-те, 90-те, 2G, след това 3G-то. Сега сме вече на 5G 2010 и се очаква 2020 и се очаква след 10 години да тръгне 6G. Което в момента се... И така до някъде. Нали, тук не говорим за цялостна смяна на концепцията на нещо. Надграждане? На какво? Какво дава технологията? На възможността за по-високи скорости на предаване на данни. И къде е опасността тогава за здравето? И на този етап ние нямаме ясно доказана опасност за здравето. Нито СЗО, нито някое голямо проучване доказва, че 5G технологията е вредна за човешкото здраве. Като първо, ние няма как да изследваме една дадена група хора, която да извадиме от лъченията на 2G, на космическо лъчение, на слънчева радиация, на всякаква друга радиация, радиолъчение. И да кажем, ето, нали, тези хора 30 години под въздействието само на 5G, после станаха, имат 4 ръце или имат висока смъртност и така нататък. Отделно от това, такъв тип енергия, каквато е всяка една от тези радиокомуникации, тя всъщност как влияе върху тялото, затопляно. Но, може би доктор ще каже по-добре, с повишаването на херците, всъщност проникването на лъчите става по-малко. И затоплянето става само в повърхностните слоеве на кожата. Да, но доктор Панков, веднага ще кажат, с развитието на технологиите, съвременето ни позна болести, които преди това не ги е нямало или ги е имало в много по-ограничени количества, което означава, че все пак има някакво влияние. Не е ли така? Ами, аз ще ви отговоря така тогава. Преди много години много малко хора са умирали от онкологични заболявания поради простата причина, че продължителността на живота е било 20 до 30 години. Тогава обаче са умирали от чума, дизентерия и куп други инфекциозни заболявания, от които в момента пък не ги познаваме вече и туберкулозата, макар че, за съжаление, тя се връща. Така че света и човека и живота е нещо много динамично, то не е статично нещо, което досега не познавахме, сега го познаваме. Да, имаме нови познания, нови заболявания, за съжаление, не може за всичко нещо ново да се обвинява. Ние не обвиняваме това, че дишаме лош въздух, че ядеме кофти храна, че пиеме гаден алкохол. Да, но което още не е тръгнало. Хората казват, сега слагат една антена на жилищния блок и страшно облъчване. Има ли нещо такова?
Значи, първо искам само да вметна за това, което каза колегата, че да, има топлинно действие електромагнитното лъчение, но за мощностите, за които става дума дори на една базова станция, която поддържа всичките технологии, които в момента работят 2G, 3G и 4G едновременно, е просто нали, не може да бъде коментирано. Нали, това не е микровълнова печка. Това е съвсем друго ниво на мощност. Някъде с много знаци след десетичната запетая. Има си и норми, освен това, които са написани именно в наредба номер 9 и се съблюдават, защото се правят периодични измервания на всички базови станции, която не трябва да се надминава 10 микровата на квадратен сантиметър. Тоест, това е описано и тя, между другото, е доста така стриктна тази норма в сравнение с други страни. Тоест, какво казваме на хората? Сега, ако видя такава антена на жилищния си блок, няма никакъв проблем. Ами не, може би, ако видите, веднага ще ви заболи главата. Там е въпрос. Аз съм ходил на... Когато ходим по терен, защото не вършим само работа в университета, ние сме хора, които внедряваме науката на практика. И като съм бил много пъти по терените, с колеги от операторите сме коментирали, че е получило се оплакване, че някой го заболява главата, защото подигнали антената на отсрещния блок. И после като си дискутираме с тях кога всъщност са пуснали мощността. Т.е. те са изградили антената, поставили са да стърчи там, но тя не е била свързана и не е работила. Обаче оплакването е дошло в момента, в който антената визуално се е появила там и някой го е заболявал. Въпрос на отношение, казвам. Въпрос на отношение, да. По никакъв друг начин. Защото, знаете, сигурно сте чували, особено в социалните мрежи, се разпространи една информация, че вече са видели умрели гълъби по покривите на такива блокове и прочее. Няма как това да повлияе. Гълъба може да умре от много неща. Да, и това е така. Когато обаче говорим за самата технология, тя какво ни дава? Какво повече от това? Всеки ли сега в компютъра си с мобилния си телефон ще може да разчита на 5G технологията? Трябва да имате устройство, което да поддържа 5G. Трябва да се смени. Но, какво всъщност се случва в тези? Това е глобална концепция 5G-то. То не е нещо конкретно. Идеята е, че до момента, както казах, работят 2G, 3G и 4G. Това са стария GSM, който все още работи на 900 МГц. И той, така да се каже, едно базово ниво, което дава на възможност на хората да се свързват във всяка точка от земята, макар и с... Не от земята, но конкретно за България, нека да говорим, но от всяка точка. Макар и само да направи гласово обаждане, така да се каже, без интернет. Нали, като отидете в планините, обикновено ви пада обхвата. Някои хора, може би, ако забелязват това на телефоните, то се показва на каква мрежа е. В градски условия потребителите, естествено, са по-така динамични, трябва им повече интернет и тогава автоматично се прави това превключване между 2G, 3G, което работи на двата обхвата на 900 МГц и на 2100 МГц и на 4G, което сега е така последното работещо, нали, без да стартира 5G-то. Това е LTE-то, което работи на 1800 МГц. Тези три частотни ленти, те много отдавна са отпуснати от националния регулатор от КРС, нали? Защото това частотите по принцип са стратегически ресурс. И има достатъчен контрол. Те си контролират и на всеки един оператор, който има нужда да ползва тези частоти, трябва да получи лиценз, за да ги ползва. И тези частоти са определени не само тук в национален план, ами именно това е идеята на всичките тези генерации на 2G, 3G. Тоест в по-световен мащаб тези неща да бъдат универсализирани, за да може просто да използваме един същи телефон, като отидем в чужбина, в друга държава, защото на времето първото поколение имаше различни технологии в различни държави. А сега ще навсякъде едно също? И сега би трябвало, колкото повече държави се съгласат да го включат, да бъде така. Тъй, че 5G-то просто, само да довърша, че нали, представлява едно... така обединение на 2G, 3G и 4G в една нова концепция. При 5G ще се използва честоти на 700 МГц за базова комуникация, която ще дублира GSM. Следващото ниво на, така да го наречем, средна скорост за данни, което ще бъде на около 3 ГГц. И най-високото ниво, което може дори да не се имплементира, защото е доста скъпо и ако няма потребители, може никой да не иска. Това са за вече много високи скорости на данни. Важното отношение направихте чисто технически как стоят нещата. Както казахме, обаче не са малко и противниците, по-скоро може би хората, които се притесняват от новата технология. Ще продължим нашия разговор. Нека първо обаче да отидем в Русе. Там при Теодор Стамблиев е именно човек, който се притеснява от това. Знаете, че и преди няколко месеца беше внесена и подписка в Народното събрание за мораториум срещу новата технология. Защо, Теодор?
Добро утро. Да, с мен е създателят на тази подписка и председател на национална инициатива Stop 5G в България, господин Бойко Никифоров, който преди няколко месеца внесе подписка в Народното събрание. Господин Никифоров, кое наложи създаването на тази подписка според вас? Защо е необходимо? Когато направихме тази подписка, това е национална гражданска инициатива, вече бяха започнали вълненията в България, беше направена Facebook група, която има над 100 000 члена, които са против въвеждането на нови технологии, които не са доказани, че не са вредни за здравето. И единственият начин, за да се справим с този проблем, е да задължим Народното събрание да приеме мораториум, с който забрани въвеждането на 5G технологията, докато не бъде доказано, че тя е абсолютно безвредна за хората. Защо мислите, че е вредна? Какви са ви опасения? Когато аз се присъединих към тази инициатива, се абстрахирах от всички неща, които се пишеха във Фейсбук, тъй като има и фалшиви новини, не можем да ги отсяваме, и се обърнах към публикуваните на сайта на Министерството на здравеопазването документи. Сега ще ви цитирам някои неща. Първият документ, това е класификатора на професионалните болести в България. И каква е връзката с мобилните технологии? С мобилните технологии. Мобилните технологии използват електромагнитни лъчения. Това е което излъчват мобилните оператори. Ние знаем, че тези електромагнитни вълни преминават през всичко, през органите на човек, през стени. И ето какво пише в класификатора на професионалните заболявания. Болестите, причинени от електромагнитни полета. Неоплазми на централната нервна система. Това са тумори на мозъка. Левкоза, левкемия, катаракта. А освен тези заболявания, вие... Това артериална хипертония и схемична болест на сърцето. Като фактори за тези заболявания са посочени поддръжка на радиочастотни генератори, работа в телевизионни и радиорелейни станции, радионавигация, радиолокация, радиопредаване и други, както и поддръжка на други медицински оборудвания, които използват радиовълни. Да се върнем към петицията. Вие кога я внесохте, колко хора се подписаха и какви са вашите очаквания за реакция? Петицията внесохме на 17 юни, а Народното събрание трябваше да се произнесе съгласно закона на 17 септември. Единственият начин на произнасяне на Народното събрание е чрез решение в пленарна зала. Това го изисква закона и ние от сега мислим, че той е в нарушение, тъй като петицията е изпратена до две комисии, до три комисии, но нито една от тях до сега не е провела заседание. Наред с това беше направен на тъмно промяна в закона за устройство на територията, където беше разрешено на мобилните оператори да подменят оборудването без никакви допълнителни документации и разрешения. Тоест, ако има изградена антена за 4G, те автоматично вече могат да се вкарат 5G и това вече е направено. Вие все пак ползвате и мобилен телефон, така или иначе? Ползвате тази технология? Така е. Ползвам мобилен телефон. Доказано вредно влияние. Въпросът е не дали е вредно, а колко е вредно за здравето и дали се струва за въвеждането на някакви нови технологии, да рискуваме нашето здраве, здравето на нашите деца и въобще всичко около себе си, своето бъдеще. Искам още да се върна отново на темата за професионалните заболявания. Става дума, че професионалните заболявания се причиняват на работници, които работят в тази среда и те работят по 6 часа на ден. А ние ще бъдем погълнати от тези излъчвания 24 часа. Няма да имаме никакво време да възстановяваме своя организъм, колкото и организмът ни да се бори с това. Така че, щом са определени като професионални заболявания, те са вредни. Наред с това, само искам това да кажа, че няма нормативен документ в България, който да дава гранични стойности или вредни стойности на излъчванията над 30 гигахерца. Благодаря ви. Ще продължим да следим тази тема. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Сега говорихме за здраве. Няма как, доктор Пенков, вас да ни ви питам. Сега има ли достатъчно изследвания, наистина, които доказват колко безвредна или вредна е 5G технологията и всички тези неща, които чухме току-що, как ги коментирате? Първо, имам две различни течения, които трябва да разгледаме в това отношение. Първото е биологичните ефекти, когато
конкретно дадената технология как действа върху организма. А след това имаме ефекта върху обществото, какъв би бил той, когато го пуснем за цялата популация. Трябва да знаят хората, че когато се изследва в лаборатория едно нещо, данните могат да бъдат различни от това, когато го въведеме в практиката. На този етап няма ясно, голямо направено проучване, което да доказва, че 5G технологията е вредна. И няма доказани вредности при тези електромагнитни излъчвания, тъй като аз самия работя с ядрено-магнитен резонанс, който се занимава точно с това нещо, изследва човешката нервна система. Човешките системи, извинявам се. И до сега няма доказани вредности при този тип енергия. Тогава има ли връзка, започна с това изследване и нашия разговор, между коронавируса и 5G технологията? Това е най-абсурдното твърдение, което тръгна като конспиративна теория. Няма как една физична величина да пренася РНК. Това е, може би някога в бъдещето, в научната фантастика, телепортацията, нещо такова ще стане, но за сега на този етап... Не е толкова силна технологията, така не е чак толкова силна. Може би огромен пренос на данни, но не е на жива материя. За мен си имаме едно такова малко в сферата на шегата обяснение. Подозирам, че някой е говорил за виртуален вирус, за компютърен вирус и се ставало дума за 5G технологията и малко като в ония филм Риба Мацаца. Някой чул вирус, чул 5G и каза, какъв е този вирус сега, то COVID, значи COVID по 5G се предава и така стана. Добре, основно проблема е в липсата на обяснения, достатъчно комуникация на хората, да им се обясни какво представлява ли технологията според вас. Ето, седим тук и обясняваме. Значи, моето мнение е, че ако наистина не трябва да се чете Фейсбук, ако толкова човек иска да задълбае в темата, за да бъде наистина така в час с това какво правят тези неща, как работят тези неща, да запише студент. А къде 5G има вече въведено в Европа, в Съединените щати? Кога в нашата страна ще има реално навсякъде и то каквото трябва? То поетапно, то не може да стане отрасло това нещо, то поетапно върви. Дори самата концепция на 5G, която е разписана според работната група в световен мащаб, която го разработва, говори за две фази. Едната е non-standalone приложение на 5G, което е паралелно с 4G, за да може точно 4G да поеме това, което, така да се каже, гласовата, не базовата комуникация на ниско ниво, 5G да надгражда и след това, когато 5G, така да се каже, укрепне и може да поеме другия трафик, да се мине на стендалон, т.е. само 5G. А сега, един от въпросите, които аз си отделих и преди нашето предаване от Facebook страница ни, по-лесно ли ще ни проследяват и ще има ли повече шпионаж през 5G технологията? Колкото през 4G, толкова и през 5G. И няма да ни навреди повече, отколкото 4G, 3G и така нататък, доктора. Специално за медицината би трябвало да ни помогне, защото 5G би как дало... Как ще помогне? Би дало много по-сигурна и по-добра връзка между, примерно, при една катастрофа, отивайки линейката да вземе пациента оттам, данните за него ще бъдат директно изпратени в болницата, която го очаква и колегите ще знаят какво се случва с този човек, преди още той да е там на място. Тоест и в медицината ще има своето приложение. Да, то е всъщност 5G, нали, за това се прави. Internet of Things се нарича. Де-факто, аз бих казал конспиративна теория в кръга на шегата, дали човек няма да започне да живее в среда, която го контролират вещите му в един момент. Финал на нашия разговор. Няма да се притеснявате, ако и сега на вашия блог ви сложат антена и ще си живеете там, няма да се преместите, така ли? Мисля, че има срещу нашия блок антера. Даже ако е на нашия блок по-безопасно, както това е една друга тема, която винаги се разисква на къде всъщност излъчат антените, те, че те не излъчат надолу и ставал съм свидетел на такива точно абсурдни решения, когато хората откажат да им монтират антената на блока отгоре, на примерно много висок блок, и операторите отидат и монтират на по-нисък отсрещен блок. И тогава всъщност те страдат повече, отколкото ако позволят да си закачат на техния блок. Добре, благодаря ви много. Ще продължим този разговор. Сигурна съм, особено с навлизането на технологията и нови въпросителни ще възникнат. Така че ви каним отново, за да бъдем наистина ясни. Както пък казахте, да се ограничим към официалната информация, не конспиративните теории, за да е ясно за хората. Благодаря ви. Кратко прекъсване и продължаваме с разговорите в студиото.
Един инцидент стана известен и придоби публичност и в новините по света и у нас ви разказахме за него. В Роман мъж беше прибит от други трима с мачете, след като е направил забележка на един от тях. Какво точно се случва с битовата престъпност в момента и достатъчни ли са силите на МВР да се справи с този проблем? За това ще говорим в следващите минути с депутатът от ВМРО Юлиян Ангелов. Добро утро! Здравейте! Добре. Тук трябваше да бъде, да кажем, само Александър Методиев с различната гледна точка, но така, да кажем, че непредвидена ситуация го е възпрепятствал да дойде в нашето студио, така че ще водим този разговор само двамата с вас. ВМРО има стара тема, разбира се, свързана с битовата престъпност и по-конкретно ромската такава. Как стоят нещата сега? Започна яростна битка, поне такава беше обявена и от прокуратурата на тази тема. Последните години по принцип политиката на страната е насочена към това да направи така, че да намали наистина битовата престъпност и то се забелязва и чисто статистически има такова намаление. Но ние считаме от ВМРО, че това не е достатъчно, защото дори МВР и прокуратурата да си вършат работата, ако няма цялостна концепция, която държавата, правителството и всички институции да следват за справяне с този проблем, няма да може никога да разрешим проблема с битовата престъпност. Може да го намалим до някакво ниво, но съжаление няма да успеем да направим така, че по малките населени места да върлуват подобни банди, да се саморазправят с хората, да крадат, да убиват, да изнасилват и всичко подобно, което го виждаме последните 30 години, за какво съжаление. Какво трябва да се направи? Какво може да се направи? Ние сме предложили от ВМРО концепция, която е именно точно за маргиналните групи и за тези хора, които живеят по различни гета и махали, които не се социализират, които не се интегрират, които не участват по никакъв начин в българското общество. Това нещо сме го предложили нашите коалиционни партньори от ГЕРБ и се надяваме в най-скоро време тази концепция, която сме предложили и мерките вътре в нея, които сме предложили, да бъдат приети от Министерски съвет. Как, всички институции, как интеграцията страната се случи? Това е тема, която е от години на дневен ред. Въпросът е как да се потърси първо сметка на тези хора, които търсят само права, а не изпълняват никакви задължения към държавата. Как да се потърси сметка на тези родители, които не пускат децата си в училище? А училището и знаем образованието до 16 години е задължително по конституция. Как да направим така, че част от тези хора, които живеят тия гета и махали, да спрат да източват социалната система на държавата? Мерките са много ясни и прости. Щом не посещава децата училище или детска градина, както ще бъде за напред от 4 години задължително, всички такива социални помощи и за деца, и за семейство трябва да бъдат спрени. Не може да получаваш от държавата, а това, което държавата изисква от тебе, а ние не го желаем по някаква друга причина тези деца да ходят на училище или на детска градина, именно за да могат да имат шанс те да учат, да научат български език, да могат да бъдат както другите деца. Но това е нашата цел. Господин Ангелов, сигурно сте чували, че пък някои семейства са в такава дълбока бедност, че дори нямат с какво да изпратят децата си на детска градина или училище. Държавата има достатъчно механизми, с които подкрепя подобни семейства. И знаем, че особено в махалите и гетата са много добре запознати с социалната система на държавата и получават всеки вид помощ. Някои семейства получават такива средства месечно, които хора, които работят нормална работа, не получават толкова на месец. Така че оправданието за това нямаме пари, за това не пращаме децата на училище, просто не е смешно и не е обективно. Говорите за общност от хора, но едва ли само за роми става дума, нали така? Защото има и от други. Всички тези мерки, които предлагаме в концепцията, касаят всички български граждани. Те не са насочени конкретно само към конкретен етнос. Важно е това уточнение, защото сте чували тези обвинения. Въпросът е, че всички знаем, нали, като хора и като общество, последните години забелязваме така проблем, когато назоваваме нещата с истинските имена. Притесняваме се от това да кажем къде е огромната част от този проблем, че именно в тези цигански гета и махали. Нали? Не трябва да си затваряме очите. Щом има проблем, трябва да го назоваваме. Именно там? Ами защото и политици, и институции се притесняват, че когато говорят за конкретно една част от така от българското общество и то за конкретен етнос, някой ще ги обвини, че това е дискриминация, че нарушава правата им, което не е така. Напротив, има проблем. И трябва държавата да го реши. И трябва наистина тук вина през всичките тези 30 години за тези проблеми имат
всички политически партии в България, които са управлявали. Защото като дойдат избори, всички знаем, че те разчитат на тези гласове. Както за местни избори, така и за национални избори, така и за президентски избори. И някои хора по места толерират тези граждани наши, които не спазват закона, да продължават да не го спазват. Като казвате това, да, това е обществена тайна, че се възползват в даден момент определени хора от необразовани и така нататък, не само роми, разбира се. Тогава отново да ви върна на темата за вашето старо предложение за образователен ценз за хора, които да участват на изборите. Тук отново се чуха обвинения за дискриминация, ограничаване на граждански права. Ние искаме да направим така, че да гласуват тези български граждани, които са спазили българската конституция. Там е написано, че образованието в България до 16 годишна възраст е задължително. Тоест, тези лица, без значение дали са цигани, българи, турци или друг етнос, нали, щом не са спазили това нещо, което се изисква от българската конституция, защо трябва да имат право на глас? Знаем, че има и други хора, които са лишени от право на глас, спрямо различни осъдителни присъди и така нататък и така нататък. Тоест, ние трябва ли да допускаме неграмотните хора в България, които знаем, че те отиват да гласуват не за даден кандидат, дадена партия или коалиция, отиват да гласуват за номер, защото някой им е дал някой лев или защото някой по някакъв начин ги държи. Тогава, примерно, защо това не се приема цигански барон, и отново държи, не се приема? Защото, примерно, не дал пари на заем и те отиват и гласуват за дадена партия, защото така им е казано. Затова предложихме в промените за изборния кодекс, които минаха наскоро в парламента, именно номерът в бюлетината на партия или коалиция да отпадне, за да има по-малко контролиран такъв вод. Най-малкото е, като отиде човек да прочете за коя партия, за кой кандидат, а не да търси номер и да гласува за номер. Така че образователният ценз ни го предлагаме отдавна. По този въпрос сме се договорили, ако има избори, разбира се, за Велико народно събрание, освен за така решенията на правомощния на президентската институция, именно българите да кажат и българския народ на референдум, трябва ли да има задължителен образователен ценз и задължително гласуване, за да именно, за да може да намалим всички тези порочни практики, които се случват в България последните 30 години. Да, хубаво би било да се допита до народа. Още повече, пак казах, това е тема, която политиците повдигат обикновено малко преди избори, но се остава нерешена. Ако се върнем обаче към началото на нашия разговор и битовата престъпност, смятате ли, че МВР в момента е достатъчно ангажиран с други неща, полицията, и тази тема и този проблем остава на заден план? Говоря за коронавируса и мерките, които бяха също ангажирани. Да, за съжаление, полицай. Последните месеци, особено от март месец, началото на март месец до сега, служителите в системата на МВР наистина са натварени много. И заради коронавируса, и заради всички мерки, които държавата беше наложила за справяне с тази ситуация, и с протестите, които са, и напрежението, което, за съжаление, се случва по някой път на тези протести. Служителите на МВР са натоварени, но аз мисля, че МВР има достатъчен капацитет да продължава и другата своя дейност. Още повече, последните години, знаете, че и по наше настояване бяха назначени повече служители в системата на МВР, именно за създаване на мобилни групи, които да обикалят малките населени места. И ако не ме лъжи паметта, мисля, че повече около 2000 души, именно нови полицаи, са такива мобилни групи в цялата страна, които обикалят по малките населени места, където има проблеми с битвата престъпност. Да, вие искахте доброволни така, отряди, има... което не срещнало одобрение. Доброволните отряди, за съжаление, така бяха отхвърлени явно под натиск на ДПС, които не им хареса, може би, тази идея, защото именно ние предлагахме точно по места да може да има доброволни отряди към МВР и МВР да ги ползва, където има проблеми. Но тези доброволни отряди да са под прякото разпореждане на МВР, а не самите тези отряди да решават какво да правят. Нали? Тук сме далече от мисълта да предлагаме саморазправа. Напротив, ние искахме да приложим хора, които са имали опит в системата на МВР, армията или в други такива структури, да могат участват в такива доброволни отряди и да помагат на МВР именно за справяне с битовата престъпност. Като казвате саморазправа, предлагате и да се разширят пределите на неизбежната отбрана. Тук също има такъв риск. Точно така. Ето, примерно, случая в Роман, с който започнахме, това момче, което е пострадало и което е съсечено с мачете, нали, от една циганска фамилия, е имало възможност да използва своето оръжие за защита и го е направил. Нали, защото всички знаем в България, че когато защитиш собствения си живот, накрая може да излезеш виновен. И по тази причина сме предлагали нееднократно именно разширяване и сме успяли да постигнем до някаква степен именно разширяването на
неизбежната отбрана, за да може всеки български гражданин да защити правото на своя живот и своя имот. Точно това са невиждане. Но тук не говорим пак за саморазправа. Тук не говорим за някой да излезе на улицата и да застреля някого или да пребие някого. Тук говорим, когато реално се случи случка, която се случи в дома ти, в собствените дом, в двора ти, да имаш право да защитиш семейството си, да защитиш дома си. За съжаление, и в Роман като населено място, случаите с така нападения и кражби през годините не са никак малко. Да, аз, и е факт, между другото, че съм живял като такова дете, място, ще като кажа дете, къде има проблеми, кои са и хората, които правят нависи. Съм живял 4 години в Роман и то беше в смисъл още в това старото време по комунизма. И тогава имаше проблеми с тази група и с тази общност, които живееха там. Да, ето това е проблем, място, че така, с години там нали, хората лично, знаят, но нищо не се видял, прави. Въпреки, че тогавашната държава нали, и тогавашната система нали, успяваха до голяма степен да контролират тези негативни процеси, но въпреки това ги имаше пак тези проблеми. Добре. Благодаря ви за този разговор. Както вече стана дума, наистина е важно не само да се знае, защото и тези хора са се знаели в даденото населено място, че създават проблеми, но и в крайна сметка да си получават на време наказанията. Сега се прехвърляме в Благоевград с един казус, който вълнува местните жители. Ще има ли нови избори за кмет в Благоевград и кога ще бъдат те евентуално? Знаете, миналата седмица Конституционният съд окончателно реши, че разпоредбата от закона за местната власт, заради която избраният Румен Томов бе отстранен, не противоречи на Конституцията. Румен Томов не беше заличил търговската си фирма в законовия срок от 30 дни след провеждането на изборите, заради което сега ще бъде отстранен от поста кмет на Благоевград. На Антония Соколинска сега с повече подробности и какво ще се случва в Благоевград. Здравей! Здравей отново, Хриси. Вече няколко месеца подред Благоевградто е на прага на нови избори, а пък след това заради различни съдебни дела и обжалвания изборите се отлагат. Преди няколко дни, ти вече каза, Конституционният съд излезе с решение, а по-късно днес очакваме кмета Румен Томов да коментира това решение. Тази сутрин обаче ще има ли нови избори? Ще коментираме с председателят на Общинската избирателна комисия в Благоевград Мартин Бусаров, който вече е до мен. Добро утро, господин Бусаров. Здравейте на нашите зрители. Така, кажете ни какво предстои от тук нататък и господин Томов остава ли кмет на Благоевград? Да очакваме ли нови избори и кога най-рано могат да бъдат те? Ами нека да започна отговорът на вашия въпрос последния начин. Към настоящият момент господин инженер Румен Томов продължава да изпълнява длъжността кмет на община Благоевград по силата на едно съдебно определение по дело 364 от 2020 година на Административен съд Благоевград. Именно решението по това административно дело потвърди наше решение, с което пресрочно прекратихме пълномощията на господин Томов. На какъв етап е съдебната процедура? В момента има спряно дело на Върховен административен съд, неговият номер е 63003 от 2020 година, което дело на Върховен административен съд предстои да бъде възобновено. Казвам възобновено, тъй като това дело бе спряно именно да се изчака произнасянето на съдиите от Конституционен съд. На 24-ти решението на Конституционен съд бе факт. То гласи, че нормата, според която сме отстранили господин Томов предсрочно, е законосъобразна, т.е. не противоречи на Конституцията и очакваме възобновяване на производството пред Върховен административен, където, разбира се, ние като Общински избирателна комисия ще присъстваме. Ще присъства и господин Томов или негов представител. Чакаме решението на Върховна инстанция, след което, в зависимост от изхода на това дело във Върховен административен съд, ако бъде потвърдено нашето решение на Общински избирателна комисия, Румен Томов ще изгуби своите пълномощия като кмет окончателно и ще бъде избран временно изпълняващ длъжността кмет, който ще ръководи общината ни до провеждане на избори. Вашите очаквания, господин Бусаров, какви са, господин Томов, ще остане ли кмет на Благоевград? Ами аз не мога да кажа моите лични очаквания. Винаги съм застъпал принципа, че решенията съдебни не ги коментираме, ги изпълняваме. Така че нека да приключи производството по дело 63.03 от 2020 година, това, което е спряно на Върховен административен съд. Ще изчакаме решението по това дело, след което нали, мога да изразя мнение, ще има или ще няма избори. Но към този момент, нали, за да бъде ясно на нашите зрители, господин инженер Румен Томов продължава да бъде кмет на община Благоевград по силата на съдебно определение,
по административно дело 364 от 2020 година на нашия административен съд в Благоевград. И изпреварвам, може би, следващия ви въпрос. Какво ще се случи и как може би ще се случи във времето, ако решението на ОЕКС, което сме прекратили пълномощията на господин Томов, се потвърди от върховната инстанция на Върховен административен съд. Предстои Общинска избирателна комисия в този случай да се събере, да уведоми колегите от Централната избирателна комисия за влязото в сила решение, които от своя страна трябва да уведомят президента на републиката, който е единственият орган, който насрочва изборите. Както знаем, президента на републиката с указ обявява датата, на които евентуално ще се произведат бъдещите местни избори тук за община Благоевград. Ако трябва да дадем реалистична прогноза, или в края на тази година, или в началото на следващата, така реалистично да очакваме избори в Благоевград за кмет на община, пак повтарям, ако нашето решение, с което сме отстранили господин Томов, бъде потвърдено. Като е възможно да се случат и избори две в едно, парламентарни и местни тук в Благоевград, така ли? Ами, да, взимам повод от вашите думи. Напълно е възможно при развитие на ситуацията напред във времето да имаме избори, които да бъдат едновременно и за кмет на община и на общи парламентарни избори, което, нали, ще отворя една скоба, между другото, не е никак лесно за организация. Благодаря ви много за това участие, господин Бусаров, и за изчерпателната информация. Както чухме, ако се стигне до избори, те ще бъдат най-вероятно в края на годината или началото на следващата. Благодаря ти, Тони. А сега към другия важен въпрос, за който днес няколко пъти стана дума и в нашето предаване. Как да останем живи на пътя? Въпрос, който все по-често се поставя, именно защото страната ни продължава да бъде и началните места по катастрофи и смърт на пътя. Първият по рода си контролиран експеримент с 208 км в час показва много неща нагледно. И за това ще говорим в следващите минути с автомобилния състезател Димитър Илиев и Филип Лазаров. И двамата са приели пътната безопасност за своя кауза, можем да го кажем, нали? Здравейте! Да, добро утро! Така, да. Здравейте на всички и на драгите зрители! Скоростта ли е основната причина за толкова много катастрофи наистина? Така или иначе, тя винаги е замесена, особено в тежките ПТП-та. Това, което направихме ние с Филип, всъщност имаше превантивна цел да покажем и да унагледим в крайна сметка докъде води високата скорост, защото, знаете, наскоро имаше модерните селфита, които хората си правят движейки с много високи скорости. Имаше някакво момче с 300 и нещо, даже караше по околовръстното на Софията. Всъщност нашата цел беше да унагледим високата скорост след удар с нея, какво точно се случва. Искам да използвам случая да благодаря на всички, които застанаха зад нас, начало с Държавната агенция безопасност на движението по пътищата, които всъщност прегърнаха идеята и да кажа, че ние тепърва започваме да правим предавания за пътна безопасност. Искаме да унагледяваме най-честите грешки, които допускаме по време на шофиране, като по този начин даваме на хората, нали, нагледно, визуално, да добият представа докъде водят тези грешки. Да, нашите зрители в момента виждат кадри, които си заслужава наистина. Хората не си дават сметка изобщо. Какво се случва с 208 км в час? Основният проблем е, че ние знаем в България, че не трябва да правим това и това и това, защото ще бъдем наказани, ще имаме глоба или ще ни отнемат точки. И горе-долу целият живот се контролира с това нещо. Но всъщност ще направим поредица, в която да видят защо наистина не трябва да се правят тези неща. Този епизод е скорост, другите епизоди ще бъдат различни от ежедневието ни, като заобикаляне на пешеходни пътеки, като преминаване покрай детски градини, защото това са неща от ежедневието, които ние не обръщаме внимание. Винаги давам за пример това, че ако сега дадем пистолет на някой, има там колкото патрони има, може да навреди на околните, но всъщност, когато седнеш в един автомобил, тя е много по-опасно оръжие. И когато не си сложиш колана, то не е само заради теб. Когато отзад не си сложиш колана, е заради тези пред теб, които се возят в автомобила. Да не говорим, че когато се качиш в автомобила и се разсейваш с телефона, защото телефон е едно от най-опасните неща, всеки го подценява, но 99%, ако застанем на едно кръстовище и гледаме, няма човек, който не си държи телефона. Употребата на телефона не е дали ще говориш така, а употребата е да го докосваш. Дори когато говориш, по него се разсейваш ментално. Дори за разсейване, да. Това автоматично означава, че ти с това оръжие караш полицията, има хора, ето го рейса, какво се случи с него. Това, което се случва е, както го казваме, директно трябва да го казваме, за да може хората да се стреснат, това е смърт, буквално.
Да, то има ли правилна реакция? Изобщо може ли някой да каже, аз съм достатъчно добър шофьор, да със скорост и над 140 км в час, каквото и да ми се случи непредвидено, дупка, животно, човек, мога да реагирам? Може, има, но това се прави на писти. Не. Дори аз не си го позволявам. Това се прави на обезопасена среда, на писти, на състезателни трасета, където няма да срещно движение, няма други участници в движението. Там човек може да пробва да развива своите умения, да развива своите качества, да се усъвършенства като автомобилен пилот. Но пътищата, там това нещо е недопустимо. И всъщност нашата инициатива е направена с цел да показваме преди да е станала белята. Обикновено какво се случва? Става някакво тежко ПТП и започваме всички да го коментираме и да се жалвам. Тук идеята е точно обратната. Ние да го покажем преди да е станало, за да го разбират хората. Много по-интересно нещо има във видеото от самата катастрофа, поне за мен, унагледяването на спирачния път. Ние това, което направихме, е да покажем нагледно каква е разликата при спиране от 50, което е ограничението за градските условия, 90, което е за извънградските условия, които хората масово подценяваме и казваме, че е много ниска тази скорост 90, и от 140, което е пък максимално разрешената на магистралата. Показахме и с по-стари автомобили, които нямат АБС, как се удължава спирачния път. Да, между другото, автопарка проблем ли е в България? Значи, ние сега може да си разискваме всеки път, аз гледам новините, внимавам и всички разискваме всички основни проблеми. Сега лошо било настилката, колата не знам си кога била, гумите не знам си кога била. Основният проблем започва от нас. Ако ние не започнем сами да се контролираме, нищо друго няма да ни помогне. Може да имаме най-перфектните условия на света, най-скъпата кола, най-прекрасните гуми, най-прекрасните условия. Ако ние не караме както трябва, няма да стане. Обученията категорично трябва да се променят, да може хората, когато седнеш, за да отидеш да стреляш с пистолет, аз последно да го дам това пример, защото се води като едно от най-опасните неща, всъщност минаваш курсове, които наистина да можеш да го правиш. Не се ли обръща достатъчно внимание на младите шофьори? Категорично не. Категорично не. Много са занижени критериите, по които се става шофьор. Също така няма... Аз ще ви кажа едно такова нещо. Ние не ги учим дори как да спрат аварийно. Не ги учим на най-елементарното. Да, учим ги да се ускоряват, учим ги да следят движението, да правят завоите, но ако трябва да започнат да спират за най-краткия възможен спирачен път, това никъде не е заложено в началното обучение. Тоест има някакви неща, които трябва задължително да бъдат променени в нашите обучения. Има елементи, които трябва да са включени задължително вътре в него и чак тогава може да говорим за някакво подобряване. Образованието за най-опасното нещо, което правим в живота си всеки ден да караме коли, е прекалено, как да кажа, недостатъчно и некачествено. Да, но и ние преди тук в нашото студио сме коментирали с вас различните кампании. Тази е доста директна, нека си го кажем. Това са едни изключително кадри. От тук нататък ще бъдат нашия екип с доцент Илиев и аз сме много хубав екип, тъй като аз съм от страната винаги на улицата, на хората, докато той е от страната на професионализма и от тук нататък неща ще бъдат истински директни. Ама само директни, защото промени трябва да започнат не от ще видим след един месец. От сега. Ма каква цялата да се стреснат хората, като видят тези кадри и да си кажат, аз мога да съм в този автомобил? Защото трябва не да си го кажат, а да го видят, защото хиляда пъти разказано не е като един път видяно и усетено. Когато си там, тук тези кадри, които ги виждат хората, когато си там и го гледаш отстрани, толкова се настръхваш и ти се променя абсолютно цялата психика и целият организъм. Се променя, дори настръхваш, пати кръвното, почва да ти пребледнява само като го гледаш отстрани. Камо ли ако участваш вътре в това нещо? По-скоро не да ги оплашим, а да го разбират. До голяма степен проблемите идват от неразбиране. Хората пътуват със 140 на магистралата, започва да вали дъжд, нищо не се променя, те продължават със 140. В един момент обаче вече се образува някъде течаща вода по магистралата, влизат в състояние на аквапланинки, правят тежката катастрофа, при която много често загиват хора. Защо го правят? Защото не го разбират. Не е защото искат да загинат. Никой не излиза от вкъщи с намерението да прави катастрофа. Абсолютно никой. Но проблема е, че не сме учени, не сме достатъчно образовани. И тук веднага ще кажа, защо тогава българите спазват правилата, като напуснат пределите на нашата страна. Отвъд границата сме примерните шофьори, караме със съобразена скорост, спазваме правилата, съобразяваме с пътните условия и атмосферните такива. Защото винаги, когато си на непознато място, доста повече съобразяваш.
И заради глобите. И заради това, че не могат да си го позволят. И защото другите правят така. Когато си един между 50, ти става неудобно. Но когато тук си един от всички, затова казах, промените трябва да започнат сега, от сегашната секунда. От веднага. А с правилата да се променят ли още те? Ами вижте, има един такъв момент, колкото и да съм против строгите правила, явно, че те дават резултат и това го показват другите държави, като Англия, Франция, Германия и така нататък. Няколко пъти, като платиш солената глоба, в един момент си казваш, абе, писна ми, няма повече да карам, така ще внимавам. Давам един елементарен пример. Финално изречение. Нескоро, преди 10 години, може би, ние в България категорично не спирахме на нито една пешеходна пътека. Всички пресичаха като индианци. Тичаха, криеха се, докато в момента само за 2-3 месеца сложиха полицаи абсолютно на всяка пешеходна пътека и нещата приключиха. Ако мога само да завърша финално изречение, споделяйте видеото с хаштаг „На пътя живота е с предимство“. Така ще стигне до повече хора. Да, аз самата също веднага ще го направя. Много ви благодаря за този разговор. Каня ви отново. Българската национална телевизия, нашето предаване, приема това също за кауза и винаги ще поставяме тази тема, защото е важно да вижда повече хора. Да се поставят на мястото, нали? Така беше. Отличният пример. Точно така. Благодаря ви много. Сега, финалът на днешното предаване е запазен за спорт днес и началото на Ролан Гарос. Между другото, първият скандал вече е факт. Заради студеното време и дъжда, десетата в схемата в Париж Виктория Азаренка напусна корта без да има разрешение за това. Какво още може обаче да ни каже нашия специален пратеник Калин Гугов? Включваме го сега. Добро утро! Добро утро! Наистина Виктория Азаренка вчера напусна корта, след това се върна, но пък голямата изненада всъщност стана при мъжете, където 11-ти поставен Давид Гофен отпадна без да спечели нито един сет. Дори във втория сет на двубой срещу Яник Синер не записа нито един гейм на своята сметка и след матча той посочи друга причина, не студа, а именно опасенията си от COVID-19 като причина, че не може да се съсредоточи върху представянето си на корта. COVID-19, студеното време, променения тайминг на провеждането на Ролан Гарос, всичко това съпътства тази годишното издание на турнира. Наистина много странна обстановка. Трябваше турнира да се проведе в края на май, началото на юни. Пандемията от COVID-19 го отложи първоначално за 20 септември, след това и за седмица по-късно. И така вчера все пак започна турнира. Както стана дума за студеното време, наистина тук е така. В момента продължава да вали, продължава да духа вятър, в момента се окрути. 10 градуса по Целзий в момента е температурата тук. Но за това не само Азаренка, която Хриси ти спомена, вчера напусна корта преждевременно. Рафаел Надал още преди започването на турнира, 12-кратният носител на шампионската титла тук на Ролан Гарос, също още преди да започне над преварата, направи на въпрос условията, ниските температури, вятъра. Също така, като добавка на всичко това, което казахме, имаше оплаквания от новите топки, с които се играе в парижката столица. Много по-бавни и по-тежки, които предразполагат също за контузии при играчите. Иначе днес, разбира се, акцент в нашата програма ще бъде участието на Цветана Пиронкова срещу Андрея Петкович от Германия. Началният час е в 12. Програмата е БНТ-3, така че бъдете с нас. Благодаря ти, Калин. Да, всичко важно от Ролан Гарос в ефира на Българската национална телевизия. А в ефира на БНТ следва 100% Будни. Какво са ни подготвили днес? Мария Стефан, разбираме сега. Добро утро. Подготвили сме ти един микросвят. Само и сега ще ме подадат колегите. Аз ще се доближа до него. Ето го тук. Това е някакво уникално чудо, честно ти казвам, ако го видиш наживо и отблизо, сега и камерите ще го разгледат. Не можеш да си представиш, че това го е правила човешка ръка. За това ще си говорим в началото на предаването. Ще видим майсторите, които са създали този микросвят, както се казва. После ще си поговорим за тайните на добрата литература и новия сезон на предаването Библиотеката с специалното участие на продуцента му и водещ Николай Колев. Продължаваме малко темата от миналата седмица. Ще оцелее ли
цирковото изкуство у нас. Разговор ще направим с академик Александър Балкански, патриархът на българския цирк. Мани, мани, 25 години народна власт, 25 години цирк, така казваха едно време. Планините на България, какви са в границите и мечтите на пътешественика? Много интересен човек ще бъде тук за този космоса в рубриката ни 100% космос. И това е от нас за сега. След минути започва 100% будни. Да, благодаря ви. Започва веднага след новините. Посетете нас в 9 с Юлия Наева. Бъдете отново с нас и утре точно в 6. Хубав ден!